Когато чапа отметна завивката им, и двамата скочиха веднага и се очудиха тайно, че бяха спали вече 3 часа. Струваше им се, че току-що бяха затворили очи. Но сигурно бе така, както им каза усмихнато Бобър, защото месецът вече беше изгрял и в лагера се възцари оживление. Жените водеха конете, за да ги натоварят отново. Животните крачеха на сила, и те бяха още уморени. Какво ще кажете за една нощна баня? Предложи Чапа. По това време не мога да кажа утринна баня. Е, какво ще кажете? Или още сте гладни и премръзнали? Не. И двамата бяха изяли по една печена гарга и не се страхуваха да влязат в студената вода. Радваха се, че ще се изкъпят, защото в резервата не бе имало достатъчно вода, за да се мият. Момчетата забързаха надолу към реката заедно с бойца, който въпреки накуцването си се придвижваше изненадващо сръчно. Отдалеч забелязаха и други мъже и момчета, които скачаха под лунната светлина в ледените води, течащи бързо в средното корито на реката. Момчетата отметнаха завивките, с които се бяха загърнали, претичаха сред пръски до дълбокото на реката и се стрелнаха като щуки в студения бързей. Загребаха силно по течението надолу и там излязоха на брега. Водата блестеше на капчици върху добре намазаните им смастела. Разтъркаха се с пясък, за да се изчистят, и взеха отново завивките си. Изтичаха загърнати край дървото, където семейството им бе прекарало нощта, и се изсушиха. Монг Шонгша им бе приготвила гърненце с меча мас, за да се разтрият добре след банята. Те нахлузиха легините си, тесните кожени панталони, чието два отделни крачула се държаха за колана, сложиха на бедрениците, които представляваха две парчета плат, захванати за колана отпред и на гърба, и обуха подплатените с кожа мокасини. После облякоха дрехите си с обърната към тялото козина и веднага усетиха как кръвта потече отново гореща под кожата им. Шапки не носеха. Дори и в най-студените зими Дакота ходеха гологлави. Гъстите им, намазани с маско си ги предпазваха добре от студа, снега и бурята. Дори старците нямаха окапали коси. Момчетата получиха разрешение от майката да си изберат от товарните коне, които носеха голямата шатра на черния сокол и имуществото им, онези, които най-много обичаха да яздят. Хапеда си избра младия червен жребец, с който бе спечелил вече 2 състезания по езда край конския поток, а Часке се хвърли на гърба на един изпитан пъстър кон. Приготовленията приключиха и нощният керван пое отново. Намаляващата вече луна се усмихваше към самотната горска долина. Еднообразният поход продължаваше час след час. Едва по обяд дадоха почивка. Слънцето стоеше горе на небето и сенките на дърветата се синееха. Вечно сресаният Хапеда и разкрачения Часке също слязоха от конете и се разположиха върху кожата на една черна мечка. Уважаваният боец Чотанка и двамата млади гарвани бяха тръгнали още през нощта на лов и сега донесоха 2 вълка и 1 миеща мечка. Одраха кожата на плячката и разделиха месото. Огън не биваше да палят. Така прегладнелите мъже, жени и деца ядоха сурово месо, но то им се услади много. Хапеда успя да хване още няколко риби, от които даде заедно с своя кръвен брат Часке по взаимно великодушно решение половината на светкавичен облак и на гущерчето. Момчетата се зарадваха, като видяха колко рибите се осладиха на младите гарги. Катеричката на светкавичен облак се бе разходила из гората, за да си търси храна. Сега отново седеше на рамото на девойката и гризеше един лешник. Чудесно беше да заспиш след 12-часова езда под лъчите на обедното слънце. По-малко чудесно беше да те събудят отново вечерта. Чотанка носеше със себе си парче осолено месо, което даде сега на момчетата. Вкусът му беше ужасен, мирише на резерват, рече Хапеда. Не мога да си представя изобщо, че сме били в резервата, каза той на Часке, и никога повече няма да се върна там. Никога повече. По-добре да умра. Хау, потвърди и Часке. През следващата нощ керванът вървеше все през същата местност. Момчетата почти дремеха върху конете си. Когато започна да се смрачава, те запримигваха и започнаха да се оглеждат по-внимателно. Хапеда забеляза, че Часке също бе надигнал глава, за да се ослушва. Момчетата скоро разбраха какво означаваха шумовете, които бяха достигнали до слуха им. Нагоре по течението на реката се придвижваха в дълъг бяг мъже. Това бяха прикриващите кервана бойци, които сега бързаха да настигнат преселниците.
Така ихто, Чапа и Тобиас се приближиха и продължиха да бягат мълчаливо по край кервана чак до челото му, а и предвождащите преселниците също не се обърнаха към настигащите ги бойци. Не искаха да дигат излишен шум. След като Така ихто стигнаха аванчита, старецът даде знак за спиране и за слизане от конете. Сред безшумния възторг на мъжете вождът им раздаде плячкосаните оръжия и ги осведоми, че от напускането на резервата до този час никой повече не бе тръгнал по дирите на мечата орда. Сега можеха да си позволят по-дълга почивка. Всички се надяваха, че ще могат да прекарат последните тежки седмици на сняг и студ тук, в гората, и да продължат пътя си през юни след топенето на снеговете. Мъжете и жените от мечата орда познаваха тази поляна сред гората като подходящо място за построяване на бивака. Тук се бяха издигали техните типи преди 13 години, преди бащата на Така ихто да поведе своите хора към конския поток. Тук днешните бойци и предводители бяха играли и се бяха учили да ловуват като момчета. И за един път оживяха стари спомени. Вождът, Чапа и Тобиас махнаха белите вълчи кожи, които бяха навлекли върху себе си. Хаванчита, стария гарван и Чотанка се присъединиха към тримата мъже. Всички останаха прави на брега на реката. Проследиха с поглед Четан Сапа, който успя за пръв път да се надигне и сега вървеше към тях с все още несигурни крачки, но изправени без чужда помощ. И Хасапа, младежът, комуто бе възложена съгледва ческата и вестителската служба, чакаше няколко крачки в страни разпорежданията, които щеше да му даде вождът. Само 8 шатри, те ще стигнат за всички ни през нощта. Никакъв огън, никакъв дим, никакъв изстрел, никакъв вик. Трябва да се крием. И Хасапа се отдалечи, за да съобщи тихо на всички дадената заповед. Въпросът, който не бе решен с заповедта, сега постави делаварът. Колко време ще останем тук? Ние имаме нужда от месо. Ще вървим на лов за елени и мечки. Ще продължим пътя си през осмата нощ. Последното решение направи различно впечатление на мъжете. Тобиас кимна, беше напълно съгласен. Чапа погледна въпросително вожда, сякаш искаше да го попита дали очаква опасности, които го принуждаваха да иска да продължи пътя си след толкова кратка почивка. Нима не бяха отбили преследвачите? Четан Сапа сбърчи чело и сякаш се надяваше вождът да обясни решението си поне на него. Чотанка и стария гарван поклащаха рамене в тихо съмнение. Така ихто много добре видя всичко това и обясни. Не бива да се отпускаме и да се отдаваме на умората. Трябва да продължим нататък в снега, казах ви го още преди. Лачичун искат да ни заобиколят и да ни избият като дивеч. Гората тук ни пази от буря и студ, но няма да ни опази от дългите ножове. Заклинателят се поизпъчи, така че вниманието на целия съвет се насочи към него. Той заговори бавно, с заклинателски тон. Лачичун се изпокриха отново в своите дупки. Ние сме сами с нашата гора и нашия дивеч. Защо ни трябва да вървим нагоре, сред северните непознати прери, в ловните райони на враждебно настроените към нас Сиксикал? Това тук е наша земя, тук е нашето място. Тези планини са центърът на света и леговището на великата мечка. Това са свети места за всички бойци на Дакота. Ние няма да ги напуснем за втори път. Ще останем тук. Великата мечка ни брани. Лицето на стария гарван просветна. Изпълни го вълнението от новата среща с някогашната родина. Тук стояха нашите шатри, тук стоим ние сега отново. Подкрепи той думите на заклинателя. Още когато за пръв път напуснахме тези планини, когато твоят баща Матотаопа ни отведе от тук, вожде Така ихто, това ни донесе само нещастие. Четан Сапа също застана на страната на Хаванчита. Нашето добро старо скривалище. От тук ние, мъжете, можем да се промъкваме нощем с ножове в ръка до войнишкия град. 5 скалта не са достатъчни, Така ихто, за да си отмъстим на Лачичун. Нека останем тук и да продължим да се бием. Започнахме с победа. Чапа въздъхна кратко и се осмели да повдигне рамене, с което изрази неразбиране на изказаните мнения. Заклинателя насочи поглед към Така ихто, който досега не бе взел отношение с никаква гримаса или движение към думите на стареца и мнението на членовете на съвета. Всички изчакваха да видят дали вождът ще отстъпи на заклинателя. Говори. Поткани Хаванчита вожда. Аз казах. През осмата нощ нашите шатри ще потеглят нататък. Заклинателят си отмъсти за накърняването на авторитета му.
След теб, мой млади синко Тока Ихто, ще си кажат думата и духовете. Ние оставаме. Бойците се изплашиха от остротата на избухналата свада. Бяха стъписани от грубо изказаната решимост, с която току-що завърналият се вожд се противопостави на стария заклинател. Върху лицата на Чапай на Тобиас се четеше загриженост за Тока Ихто. Стария Гарван даде израз на възмущението си от държането на един толкова млад човек, какъвто все още бе бойният им вожд, чрез вдигане на веждите си. Четан Сапа явно беше много по-дълбоко объркан, отколкото го показа външно. До сега той не бе знаел нищо за плана на Тока Ихто Керванът да тръгне на север през Мисури. Оглеждайки още веднъж на събраните мъже, заклинателя се помъчи да разбере настроението на съветниците. Всички бяха вглъбени в себе си и сведоха погледи с изключение на вожда. Хаванчита сам се уверяваше, че може да бъде доволен от въздействието на своите думи и не можа да се въздържи да не нанесе още един удар на младия вожд, който се бе осмелил да му противоречи. Ти дълго време не беше при нас, Тока Ихто, и познаваш Уачичун. Но ти не познаваш всички тайни на великата мечка. Мълчи и помисли. Тока Ихто не отговори нищо повече. Обаче устоя на погледа на заклинателя и всички почувствуваха какво мисли той, че Хаванчита не бива да се меси в заповедите на бойния вожд и че мъжете трябва да се подчинят на онова, за което бяха дали клетва, изпушвайки бойната лула. Заклинателят обърна гръб и си тръгна. Стария Гарван го съпроводи, държането му изразяваше готовност да се подчини на заклинателската сила и подчертано достоинство спрямо младия вожд. Мъжете, които бяха останали около Тока Ихто, също си тръгнаха един по един. Не биваше да се връщаме на това място, каза Чапа, който остана последен заедно с Тобиас при Тока Ихто. Родината има твърде силни ръце, а може би трябваше и да се бяха останали на разстояние. Хапеда и Часке също не подозираха изправени. Не. Ние постъпихме правилно. Само че вашият заклинател е много лош заклинател, отвърна възбудено Тобиас. Тока Ихто погледна отначало одобрително Делавара. След това обаче у него се надигна племенната гордост, а също и известна несигурност относно причината за тези думи на Делавара и той каза. Ти не си роден Дакота. Тобиас потрепера. Почувствува се силно засегнат. Никой не бе чул разговора на членовете на съвета, хората бяха останали на разстояние. Хапеда и Часке също не подозираха нищо за раздора. Момчетата бяха много доволни. Радваха се, че ще си отспят, радваха се на ловната плячка, която сигурно се намираше в тези гори. Радваха се, че ще могат да тичат до реката, където някога Тока Ихто се е подиграл като момче над младия Шонка. Радваха се, че щяха да живеят като братя в една и съща шатра. Вождовата типи щеше да бъде издигната на някогашното си място. Новите и подпорни пръти вече бяха изправени. И останалите жени и девойки започнаха да стягат шатрите. Докато и осемте типи бъдеха готови и подредени за живеене, за да можеха момчетата да си легнат, щеше да мине още известно време. Хапеда и Часке използваха това време, за да отидат на разузнаване. Привлякал ги беше един необикновено висок бор. Клоните му сигурно бяха удобен наблюдателен пункт. Когато застанаха пред дървото, момчетата видяха, че там вече се бе настанил един съгледвач. Но това нямаше значение, те можеха да се изкачат при него. Хванаха се умело с един скок за най-долните здрави клони и оттам се закатериха нагоре. Неочаквано над тях прозвуча остро предупредително изсвирване и в същия миг момчетата замръзнаха неподвижни сред клоните. Погледнаха въпросително към съгледвача на върха и познаха най-младия Гарван. Той лежеше горе по корем върху един леко олюляващ се клон и бе спуснал единия си крак надолу. Наметнат с бялата вълча кожа на гърба, той самият приличаше на отрупан с сняг клон. Момчетата го попитаха с поглед дали трябва да слязат. Но Гарвана не искаше това от тях. Така те се настаниха там, докъдето бяха стигнали, и започнаха да оглеждат околността. От тук се откриваше добър поглед нагоре по гористия склон и на юг, над речната долина, към покритата с сняг прерия. Над главите им се разграчиха ятогарги. Те бяха подплашени от нещо горе, на върха на склона, и момчетата се опитаха да познаят причината за бягството на птиците. Съгледвачът над тях свирна още веднъж, този път съвсем тихо, и те проследиха с поглед неговата сочеща напред ръка. Движението му беше непърпеливо, сякаш той им казваше, «Нима все още нищо не виждате, тут кони такива?»
Очите ви май още не са се разсънили. Изведнъж Часкес сграби брат си Хапеда за ръката. Мечка в дървото. При тези думи Хапеда забеляза горе, на планината, в едно старо мощно дърво, от което бяха излетели гаргите, тъмната козина на една баба меца. Без да отговаря на Часке, той веднага заслиза надолу и Часке го последва. От най-низките клони момчетата скочиха върху снега и побягнаха, колкото им сили държат, към шатрите. Къде ли беше тока ихто? Вождът стоеше долу, край реката, и разговаряше, този път с Чотанка. Момчетата се приближиха. Те много добре умееха да се владеят и затова не заговориха веднага. Ала тока ихто явно бе разбрал по блясъка в очите и по пламналите им бузи, че за тях съобщението, което искат да му направят, е много важно. Даде им знак да говорят. Разкрачения Часке видя една мечка, която най-младият гарван ни показа, и тогава и аз забелязах животното, заговори Хапеда. Мечката се покатери на едно дърво горе, на планината, на разстояние един изстрел с стрела. Мъжете наостриха слух. Аз ще я хвана, каза тока ихто. Момчетата го гледаха напрегнато. Тичай, Часке, помоли го вождът, и ми донеси белия лък и една стрела. Уинона ще ти даде оръжието. Часке полетя напред. Когато се върна, той носеше скъпоценния лък и един колчан от видрена кожа, в който имаше още 4 стрели. Тока ихто пое лъка и една стрела. Колчана и трите други стрели остави в ръката на момчето. Вождът и бойците се отправиха към голямото дърво, в чието клонак се бе настанил гарвана, и двете момчета тръгнаха с тях. Тока ихто се метна нагоре по клоните и се покатери чак до настанилия се навърха съгледвач. След като огледа оттам мястото, той си избра един здрав клон, който не се поклати под тежестта му, и постави стрелата. Но не бърза да стреля. Все пак тъмната мечка сигурно все още се виждаше, но не стоеше в удобно за стрелба положение. Момчетата бяха видели мечката на разстояние един изстрел с стрела, което означаваше най-малко 300 метра. Един добър лък сигурно би могъл да запрати стрелата до там, но да улучиш, че и да убиеш на такова разстояние се бе удавало само в забулени с легенди случай. И все пак мъжете от мечата Орда знаеха, че тока их той баща му Мато Таупа вече бяха изстрелвали с успех такава стрела. Тока их то притежаваше чудесен лък, направен от една кост, без снатки, бял и блестящ, като слонова кост, дълъг около 90 см и увит бизонови жили, за да се подсили още повече еластичността му. Дакота не можеха да правят такива лъкове, тъй като никой прерино животно не можеше да им осигури необходимия материал. Никой не знаеше откъде тока их той имаше своя лък. Подобни оръжия достигаха до индианците по техните тайни търговски пътища от брега към вътрешността. Хапеда и Часке разглеждаха оръжието с възхита и се радваха, че Уинона бе успяла толкова добре да скрие тази скъпоценна вещ от хайкаджиите на червената лисица. Тока их той спъна лъка с цялата си сила. Тетивата избръмча, отхвръквайки напред, и стрелата полетя. Веднага след това стрелецът заподскача от клон на клон надолу и рипна от няколко метра височина направо върху снега. «Ще изтичам там. Тя няма да е още мъртва!» Извика той на очакващите го мъже и веднага побягна нагоре по склона. Бобър го последва. Останалите трябваше да проявят търпение. Догоре имаше най-малко 300 метра. Междувременно шатрите отдавна вече бяха издигнати и подредени с всичко необходимо за живеене. Повечето от жените и децата, както и много мъже, вече си бяха легнали. Само някои се разхождаха все още и сега притичаха и няколко връстници на Хапеда и Часке, за да останат да чакат заедно с тях. Най-после откъм склона се чуха стъпки. Между дърветата се появиха вождът и Чапа. Те влачеха черното, най-малко 200 кг животно. Момчетата нададоха радостен вик, щом видяха плячката. Ловецът остави мечката в краката на Хаванчита и посочи ловната стрела, която бе извадил от тялото й. Страстният ловец Тобиас веднага прегледа раните на дивия звяр. Улучена е право зад плешката с стрелата, констатира той, но този удар не е бил смъртоносен, защото стрелата е летяла вече с по-малка скорост. Удар с къма е убил мечката. Хау, потвърди тока их той хвана несъзнателно още веднъж изрязаната дръжка на ножа си, чието острие бе използвал сега за пръв път отново като ловно оръжие след освобождаването си от пленничеството. Хаванчита нареди поради големия глад месото на мечката да се разпредели веднага сред всички шатри.
Вождът отмъкна плячката си пред своята типи и двамата с къдрокосия чапа удраха звера. Уинона и Монгшонгша се приближиха, за да изкормят животното и разпределят месото. Хапеда и Часке получиха веднага по една мръвка. След това момчетата се прибраха в шатрата. Усетиха колко много са изморени и се отпуснаха върху постелите си, които вече ги очакваха готови. Тъй като бяха издигнати само 8 шатри, семействата на Тока и Хтой на Четан Сапа се настаниха заедно в голямата шатра на вожда, където бе предвиден подслон и за Тобиас. По-късно Чапа и Светкавичен облак също често прекарваха времето тук, в собствената им шатра край многобройните овдовели и неомъжени жени и край обладаната от някакъв дух баба пъстрата крава двамата не можеха да намерят спокойствие. Часке и Хапеда се унесоха, загърнати един до друг в бизонови кожи. Въпреки голямата умора обаче сънят им не беше дълбок. Впечатленията от преживяното непрекъснато оживяваха в съзнанието им. Още много мечки. Елени ще ловуваме тук. Мърмореше Хапеда. Светкавичен облак, която лежеше под една завивка с Уинона, също не бе заспала още дълбоко. Тук ли е бил нашият бивак, когато ти си била дете? Аз бях дете, а Тока и Хто момче. Там долу, край реката. Утре отново ще ловим риба, обади се Часке, който бе чул последната дума. Децата млъкнаха, защото сега Тока и Хто и Тобиас влязоха последни в шатрата. Тока и Хто легна заедно с черното си куче недалеч от входа. От приготвената му подпора за главата и гърба вождът се отказа, омота се в старата си, изтъркана завивка от бизонова кожа, чиято дълга история бе известна само нему. Когато най-сетне дрямката обори всички, отвън се разнесоха приглушени барабанни удари. Младият вожд веднага се разсъни и се ослуша. Чапа, Четан Сапа и Тобиас също напрегнаха слух. Четан Сапа се изправи с мъка от постелята си и пристъпи към Тока и Хто. Какво се е разбарабанил старецът в своята заклинателска шатра? Каза той тихо, загрижен и недоволен. Може да ни издаде така. Че нали великата мечка ни пази? Гласът на Тока и Хто беше горчив. Четан Сапа положи ръка върху рамото на своя вожд. Мечката и твой тотем. Ние всички сме братя. Не започвай да се подиграваш с нашите тайнства. Може би ние двамата с теб хранехме твърде много съмнение още като момчета. Тока и Хто не отвърна нищо и пак се заслуша. Барабанните удари се усилиха и зазвучаха като глуха заплаха. Тогава вождът се изправи. Всички обитатели на шатрата го наблюдаваха мълчаливо възбудени. Вождът облече дрехите си, сложи украсата с орловите пера на главата си и напусна шатрата. Навън той чу шумоленето на върхарите на дърветата в нощния вятър, ромона на близката река. Кучета ръмжаха на сън. Отдалеч прозвуча вълчи вой. Прелитаха прилепи, някъде в гората извика кокомявка. Изпращяха клони, навярно рисове бяха излезли на лов. Дежурещите край конете бдяха много внимателно. Високо горе в дървото отново се бе настанил съгледвач. Лунната светлина огряваше бледо шатрите. Тока и Хто тръгна към заклинателската шатра, откъдето се чуваха барабанните удари. Когато влезе вътре, той не можа да види съвсем ясно всичко, защото и тук не бе запален огън. Вождът разбра обаче, че заклинателят е сам. Хаванчита биеше с кожени бухалки върху кожен барабан, глухо, ритмично, настойчиво. Изглеждаше съвсем вглъбен в себе си. Ръцете му светеха загадъчно с някакъв зеленикав блясък, също и украсата от рога, която бе сложил на главата си, и един вълчи череп в средата на шатрата. Заклинателят сякаш още не бе усетил присъствието на Тока и Хто, или не желаеше да го усети. Продължаваше да барабани и започна разговор с своите духове, който до тази нощ никой друг човек не бе имал право да чуе. Тайнства, отговорете. Велико слънце, ти светиш чрез луната. Велика мечко, наша майко, говори. Аз съм твой син. Вече остарях, но ти се криеш от мен. Ела и говори, и не се сърди повече на твоите синове. Очите ми потъмняха, ръцете ми отслабнаха, но аз все още пазя всички тайнства. Върнете се отново при мен, както ние се върнахме, във вашите гори и планини. Мъртъвците стават, аз чувам рева на бизоните. Бизоните и мъртъвците се връщат пак при нас. Барабанните удари, в ритъма на които бе говорил заклинателят, се забавиха. Хаванчита вдигна поглед. Очите му примигваха в зеления блясък на рогата и на ръцете му. Двамата мъже се бореха помежду си мълчаливо, само с волите си. Най-после заклинателят заговори.
Защо си дошъл при мен, така ихто, сине на мато тълпа? Твоят барабан ме повика. Това е дело на духовете. Какво ти говорят те? Хаванчита не отговори веднага. В шатрата стана съвсем тихо, злокобно тихо. Най-после устните на Хаванчита се раздвижиха отново. Великата мечка мълчи, тя е сърдита. Кому? Заклинателят издаде главата си напред и вдигна мършавата си зеленикаво мъждукаща ръка. На тебе. Какво искаш от мен? Синовете се нуждаят от словото на своята велика майка. Донеси ни го. Къде да го намеря? В мрака на планината, във вътрешността на земята. Живее тя. Хаванчита сякаш сам се изплаши от онова, което каза. Кога ме изпращаш там? През седмата нощ. Без оръжие. Ще отида. Ще млъкне ли сега твоят барабан? Той ще мълчи, докато мъртъвците и бизоните се върнат при нас. Заклинателят вдигна своя дървен жезъл. От едната страна той беше черен, от другата блестеше. Хаванчита направи безшумно няколко таинствени движения с него. Така ихто остана неподвижен, безстрашен на мястото си, докато заклинателят наведе жезъла към пода. Тогава вождът напусна шатрата и се върна в своята типи. Всички, които се бяха събудили, се ослушваха още дълго, но наоколо си остана тихо. Барабанните удари не прозвучаха повече. Мъртъвците и бизоните никога няма да се върнат. Така ихто каза това сам на себе си. Защо? Ничие ухо не можа да чуе. Никой не разбра какво бе говорено в заклинателската шатра. Когато Хапеда и Часке се събудиха, те не подозираха, че бяха спали след нощта още цял ден и че отново бе станало нощ. Видяха усмихнатото лице на Унчида. Време е да се събудите вече. Проспахте мечия танц. О! Хапеда беше недоволен от себе си. Не биваше в никакъв случай да пропусне мечия танц, който мъжете танцуваха, за да умилостивят духа на мечката. Танцът беше таинствен и винаги дразнеше любознателността му, когато мъжете, облечени в мечи кожи, започнеха да подражават на животните с всичките им тромави движения, и при това говореха на мечия език, т.е. подражаваха напълно на ръмженето им. Когато се изкъпаха на реката и си сресаха косите, момчетата седнаха край баща си Унчида. В шатрата отново бе станало сумрачно. Унчида седеше до куп дърва и дялаше дръжки за лъкове. Хапеда и Часке извадиха своите ножове и се заеха да й помагат. Приготовляването на остриетата за стрелите от кости или камък бе мъжка работа. На ловните стрели остриетата се захващаха здраво за дръжките, така че стрелата да се измъкне лесно от тялото на убитото животно и да се използва отново. На бойните стрели закачваха остриетата съвсем хлабаво, освен това те имаха куки, за да се забият здраво в месото на улучения. Утре ще трябва да поставите примки, за да хванете гарги, рече Унчида, трябват ни пера за стрелите. Момчетата кимнаха и продължиха да дялат усърдно, докато можеха все още да виждат. После ще можете да стреляте с тези стрели по мечки, пошегува се Унчида. Аз не съм толкова глупав, отвърна Хапеда, мечката е силна и аз не мога да я убия без пушка. Момчето забеляза, че баща му е с отворени очи и слуша. Но може би в тези планински гори има много мечки и нашите бойци ще могат да убият още. Вярваш ли? Попита Четан Сапа. Да, вярвам го. Хапеда говореше съвсем убедено. Тук, в гората, те могат да намерят добри леговища за своя зимен сън. Но те въобще не спят, а се катерят по дърветата, подхвърли Унчида. Ти нима наистина мислиш, че аз съм малко момиченце и още нищо не знам? Хапеда беше обиден. Мечката е спала, но когато е почувствала глад, се е събудила и е тръгнала да си търси плячка. Навярно ни е подушила и се е изкатерила по дървото, за да огледа оттам околността, защото тя е умна като съгледвач. Четан Сапа, изглежда, остана доволен от обяснението. Може да е спала горе в пещерата, заключи момчето. В каква пещера? Момчето усети припреността, с която Унчида постави въпроса си. В пещерата, високо горе в планината, обясни той. Часке, нали и ти я видя от нашето дърво? Горе, на малката отвесна скала в гората, онази тъмна дупка? Да, видях я. Да, а утре ние ще отидем там и ще потърсим дали има мечи следи. Може да се покатерим и навътре в пещерата? Унчида сложи ръка пред устата си, сякаш се бе изплаши. Хуш, хуш, това е таинствена пещера и вие не бива да влизате вътре. Очите на момчетата се разшириха.
Лоша магия ли има там? Хапеда остави внимателно в страни последната дръжка за стрела, която бе издявал, сякаш не искаше да вдигне никакъв шум. Ще ни разкажеш ли за нея, Унчида? Старата жена наведе глава. Ще ви разкажа, само че друг път. Това е стара и много важна история и вие ще трябва добре да я запомните. Мислите на момчетата се насочиха изцяло към тайната, която и сега остана скрита за тях. Ундича донесе малко храна за децата и за себе си. Имаше прясно мечо месо, което беше твърдо и вкусно. Черният сокол също хапна малко. Когато момчетата се нахраниха и избърсаха омазнените си пръсти до сухо в косите, пред шатрата се чуха тежки стъпки и след това някакъв едър товар се плесна на земята. Хапеда и Часке изтичаха навън. Поздравиха радостно Делавара, който бе убил Елен и сам го бе домъкнал до шатрата. През следващите дни момчетата имаха от сутрин до вечер толкова много работа, че едва можеха да се опомнят и непрекъснато отлагаха разказа за пещерата, който обаче не излизаше от ума и на двамата. С заложените примки те ловяха гарги. Часке успя да улучи ястреба, който Хапеда бе наблюдавал още по време на дългото им пътуване. Хищната птица се бе спуснала да грабне някаква плячка и в този миг я улучи стрелата на дакотското момче. Часке беше много горд със своя лов и Монгшонгша искаше да му направи украшение за главата от перата на ястреба. През същия този ден двамата братя бяха убили и три зайка, които донесоха за прехрана на шатрата. Всичко това обаче отпадна пред възможността да отидат на лов за бизони. Копиен връх бе открил навън в прерията следа от бизони и бе решено вождът да излезе през следващата нощ на лов заедно с неколци на мъже. Щяха да ловуват нощем, за да останат скрити. Хапеда и Часке получиха разрешение от баща си и от Тока и Ихто да заминат с тях с шейни, за да помогнат при пренасянето на плячката. Макар да останаха спокойни външно, сърцата им плъмтяха от очакване. Уинона им приготви шейните. Плъзгачите бяха направени от гладко изтъркани бизонови ребра, чието краища бяха захванати в две цепнати дървени летви. Впрегнаха в шейните Охитика и сивата вълча кучка и двете момчета се понесоха под светлината на пробляскващите звезди по гладката снежна повърхност. Хапеда и Часке трябваше да задържат своя впряг, за да не задминат мъжете, които се придвижваха пешком с плъзгачи на мокасините си. Скоро откриха бизоновите следи. Бойците предположиха, че бяха не повече от 4 бизона. Краката им бяха затъвали в снега, който бе замръзнал само на повърхността, и затова животните се напредвали бавно. След 3 часа ловците ги настигнаха и ги заобиколиха в нощния им лагер. Радостта им беше голяма и възбудена, тъй като сред животните имаше и един бял бизон. Избиха току-що събудилите се добичета бързо с стрелите и копията си. Бойците ги удраха на място и ги нарязаха на парчета. Веднага натовариха шейните на момчетата. «Ще останем и утре», бе казал вождът, когато убиха бизоните, за да могат жените и дъщерите ни да обработят и опаковат плячката. Щом обаче слънцето залезе за втори път, нашите шатри ще поемат отново пътя си. Сега вече имаме достатъчно ловно оръжие и месо, докато стигнем прериите край тинестата вода. Утринните мъгли все още покриваха заснежената земя, когато момчетата се приближиха със своите шейни до края на гората. Под първите дървета младите кучета посрещнаха весело своите предводители Хапеда и Часке. Момчетата разтовариха бизоновото месо и го дадоха на другарите си да го разнесат по шатрите. Те самите разпрегнаха кучетата, вдигнаха шейните на главите си и ги понесоха през гората. Голямата група момчета вече се беше разпръснала, за да разкажат, че ловът е бил успешен и че Делаварът е убил белия бизон. А през това време винаги сресания Хапеда и разкрачения Часке вървяха подир другарите си с умерени крачки като победоносни бойци. Когато се приближиха към брега на румонещата река, двамата се спряха като сраснали с земята. Гледката беше действително ужасна. Сред ниския върбалак надолу по течението на реката от мъглата ги гледаха две лудешки облещени очи и пръстите на една суха ръка стояха разперени до нечие, мъртвешки бледо лице. Мъглите на здрача се носеха край леко полюшващите се клони на върбалака и видението ту се подаваше, ту изчезваше. Е! Едва изрече подтиснато Хапеда. После, като по уговорка, двете момчета скочиха в полузамръзналата, леко носеща се надолу вода и с един голям смел скок се прехвърлиха през широкото средно корито. Не се спряха, докато не стигнаха шатрата на вожда.
Там хвърлиха шейните на земята и без да обръщат внимание на Уинона и Монгшонгша, които чегъртаха пресните кожи на открито, бързо влязоха вътре. Когато стените на познатата типи ги приютиха, те постепенно се успокоиха. Насреща им се усмихваше Унчида. Момчетата седнаха до старата жена, която всички уважаваха като свещена заклинателка, и заразказваха с още треперещи от изпитания страх гласове за онова, което бяха видели. Унчида остави работата си настрана. «Ще вървя да видя» и излезе от шатрата. Момчетата си поеха дълбоко дъх. Изтичаха навън при своята майка Монгшонгша, за да й разкажат за лова, ала Монгшонгша не се зарадва така, както момчетата очакваха. Тя остави за миг работата си и погледна сериозно своите синове. «Нашите съгледвачи са открили вражески следи», рече тя. «На отсрещната страна на планината, край която ние сме разположили нашия бивак, златотърсачи са убили една мечка и са простреляли друга». При тези думи Монгшонгша погледна загрижено през голите дървета към заснежената далечина. «Ще трябва да продължим пътя си», добави тя, «и в снега мнозина от нас ще измрат». После майката се наведе отново над работата си. «Ние ще се борим с снега и с дългите ножове», заявиха с решителен глас момчетата. «Никога вече няма да се върнем в резервата». Двете момчета се пъхнаха отново в шатрата. Тук бяха съвсем сами. Четан Сапа също не беше върху постелята си. През последните дни раненият боец се бе почувствал значително по-добре. Момчетата седнаха в сумрачното помещение. Споменът за страшния призрак край мъгливия върбалак и опасното съобщение на съгледвача, за което им бе казала майка им, напълно бяха обладали умовете им. Неочаквано отвън се разнесе гласът на Уинона. «Светкавичен облак! Накъде тичаш?» В същия миг чергилото на входа се разтвори и девойчето се шмугна вътре. Тя придърпа зад гърба си чергилото и се спря смутена. Може би не бе очаквала да завари двете момчета в шатрата. Хвана краищата на дългите си дебели плитки и започна да ги върти смутено около пръста си. Най-сетне се приближи няколко крачки. «Къде е Унчида?» попита тя, като не отделяше поглед от краищата на плитките, които бе увила около пръста си. «Не можеш да отидеш сега при Унчида», рече Хапеда. «Ах!» само каза светкавичен облак. Тя явно беше нещастна, че не може да разговаря с бабата. «Ами тогава?» заекна тя. «Те ще дойдат сега всичките. Аз...» Пак беше много страшно. Момчетата станаха сериозни. Дали и девойката не бе видяла онова лице? «Защо страшно?» попита предпазливо Хапеда. Светкавичен облак въздъхна облегчено, тъй като слабият, винаги сресен Хапеда не и се надсмя. Тя пристъпи още малко напред и се наведе към спокойно седящите на пода момчета. «Защото тя пак сънува и пак ми говори ужасни неща», промълви момичето. «И какво каза пъстрата крава?» Осведоми се Часке и хвърли към Хапеда поглед на мълчаливо взаимно съгласие. Навярно лошият дух отново се бе вселил у старата жена и те именно нея бяха видали клекнала сред върбалака. «Да, пъстрата крава. Вие въобще не знаете колко е страшно, когато започне да я мъчи този дух». Цялото тяло на момичето потрепера. Пък и тогава тя излезе права, когато аз не исках да й повярвам. Нали си спомняте, когато тя каза, че дългите ножове ще победят и ето че сега. Тя отново сънува и лошият дух и казал, че през следващата нощ мечката ще излезе от пещерата, след полунощ. Мечката. Вие нали знаете за нея? Не, отвърнаха момчетата. Те действително не знаеха. Светкавичен облак надникна навън, за да се убеди, че никой от възрастните няма намерение да влезе в шатрата, и заразказва. Отсреща, в планината, се намира пещерата, където спи старата мечка, великата заклинателка. Тя е прастара и е живяла още когато хората и животните са били братя и сестри и са говорили един и същ език. Нейният син е бил огромен мечок, най-силният между двете големи води. Той имал омагьосана шатра и когато една вечер при него дошла една красива жена, на сутринта той се превърнал в човек. Бил едър и силен и мъдър боец и заклинател, когато никой не можел да надвие. Той е прародителят на Матота Опай на Тока и Хто. Да. Потвърдиха Хапеда и Часке като из едно гърло. Да, подкрепи думите им и момичето. Но мечката е още жива, същата онази, старата, тя спи горе, в пещерата, и ще остане там, докато нашите вождове бъдат храбри и силни. Ако обаче те изменят на своя прародител, тя ще излезе оттам и ще ги смаже със собствените си лапи.
Детето млъкна при тази ужасна мисъл. И тогава и тя самата ще умре. Така е казал Хаван Чита на моята стара майка. Светкавичен облак се ослуша. Навън, пред шатрата, цареше весело оживление. Тък му посрещаха вожда и неговите бойци в бивака. Те скоро щяха да влязат уморени в шатрата. Светкавичен облак се извърна наполовина, готова всеки миг да напусне вождовата типи. Тя обиди тока и хто аз пожелах нейният дух най-после да се укрути. Прошепна девойчето бързо, сякаш извън себе си и съвсем бледо, на момчетата. Тя каза, че ние всички ще станем изменници на голямото племе на Дакота и ще напуснем земята на нашите бащи и че нашият вожд не е убил червената лисица и не е отмъстил за Матота Опа, и затова мечката ще дойде и ще го удуши и нещастието ще се сгромоляса върху всички нас. Хапеда скочи. Завържи си езика, възкликна той, прегръкнал от ярост, за да не повториш никога вече тези думи. Но ако и това излезе истина. Прошушна светкавичен облак съвсем бързо и изтърча навън. Хапеда и Часке хапеха устни и гледаха към пода. Къде бе останала радостта, която бяха преживели през последните дни? Те имаха чувството, че на небето се зададе тъмен облак. Така и хто не бе успял до днес да отмъсти на червената лисица за своя баща, това беше ужасен упрек. Тези жени не биваше да го изговарят. Денят премина в наваксване на пропуснатия нощен сън, в почивка и ядене. Светкавичен облак и чапа бяха станали почти постоянни гости в шатрата на Тока и Хто. Тя отново е съвсем обладана от духовете, бе казал чапа, извинявайки се за нахалството си. Не може да се издържа там. Вождът излезе от бивака още веднъж, сам и въоръжен единствено с костен и ясилък. Нощта настъпи, но Тока и Хто още не се беше върнал. Охитика влезе в шатрата. Душейки пода, обиколи цялата типи, после си излезе разочарован. Вождът не го бе взел със себе си, както правеше обикновено. Тъй като вече се беше стъмнило и вътре не биваше да се пали огън, очертанията на обитателите на шатрата се сляха в неясни сенки. Мълчанието и очакването действуваха потискащо на всички. Кога ще се върне Тока и Хто? Кой бе подпалил тези приказки за вожда като искра, която сега бе започнала да се разгаря и постепенно лумна като огън? Хапеда се зарадва, когато на оттачния бряг на реката се чуха шумове, които привлякоха всеобщото внимание и сложиха край на ненужните мисли. Излаяха койоти. Миризмата на прясно дивечово месо ги привличаше. Охитика се стрелна напред и ушите на момчетата скоро доловиха сърдитото съскащо ръмжене, което издаваха борещите се долу край реката четири ноги. Петте останали в бивака живи кучета подпомогнаха Охитика, но в гората навярно се бяха появили и големите сиви вълци, които бяха нова опасност за кучетата. Момчетата изтичаха навън. Не се стигна до там, те да се намесят, защото Охитика вече се връщаше като победител. Той се отпусна пред шатрата и започна да ближе раната си от ухапване на гърба. Когато Хапеда и Часке понечиха да влязат в шатрата, Охитика неочаквано на остри уши. И миг след това побягна нагоре към гората. Веселият му лай оповести, че той бе открил своя завръщащ се в бивака господар. Момчетата останаха пред входа на шатрата и зачакаха. Хапеда беше стиснал китката на ръката на Часке и бе забол здраво пръстите си в своята ръка. До сега той бе изпитвал някакъв неясен страх, че вождът изобщо няма да се върне жив. Тока и Хто се появи между дърветата на осветената от звездите и от отблясъка на снега гора и тръгна към шатрата си. Момчетата вдигнаха поглед към него. Вождът беше мокър, сякаш бе излязъл от вода. Носеше светлия си костен лък и везания колчан с стрелите, и нищо друго. Никаква плячка. Въпреки бледия светлик те видяха някакъв странен, замислен и мрачен израз върху лицето му. Двамата братя останаха с наведени глави пред шатрата, където изчезна Тока и Хто, без да им обърне внимание. Охитика отново се разположи пред входа. Хапеда тръгна и Часке, когато той все още стискаше за ръката, го последва. Момчетата не се върнаха в бащината типи. Потърсиха си място дълбоко навътре в нощната гора и седнаха на снега върху загнилите корени на едно умряло дърво. 13 зими преди това на същото това място бе седяло в една страшна нощ момчето Харка, което сега се наричаше Тока и Хто и беше вожд. Двете момчета дълго не проговориха. През тази нощ трябва да дойде мечката, бяха първите думи, които най-после изрече Хапеда. След полунощ, потвърди беззвучно Часке. След полунощ, повтори Хапеда.
При това той мислеше напрегнато как да обясни онова, което чувствуваше и замисляше. Слушай, заговори из един път Часке отново и хапе да се зарадва, Тичо, какво е наговорил враждебният дух в шатрата на Бобера. Това, което е казал той, никога не бива да се случи. Така и хто не бива да умре. Не, това никога не бива да се случи. Потвърди уверено Хапеда. Никой освен нас и малкото момиче не го знае, продължи Часке. Така и хто обаче може да е чул за това, когато отиде през нощта прибиещия барабана заклинател? Ние трябва да решим. Трябва да направим нещо. Настоя Часке пред себе си и пред своя брат. Хао. Ние трябва да направим нещо. Ти кажи какво трябва да направим. Ти сам не го ли знаеш, Хапеда? Знам го. Но искам да чуя дали и ти го знаеш, Часке. Знам го, заяви Часке. Да, каза Хапеда. То е съвсем ясно. Мечката ще излезе навън. Духът каза истината и край конския поток, затова аз сега му вярвам. Но мечката не бива да убие Тока и Хто. Тока и Хто трябва да ни отведе отвъд тинестата вода. Хао. Друг трябва да умре заради него. И аз така мисля. Хапеда говореше бавно. Вакантанка, великото тайнство, често е приемало, когато някой боец е жертвувал живота си доброволно за друг, и макар ние да сме малки момчета, а той да е вожд. Може би, подволми се отново Часке, може би обаче ние би трябвало да кажем на Хаванчита, на заклинателя. Хапеда видимо се изплаши. Сърцето му заби силно. Не, отвърна той въпреки това с твърд глас. И Хаванчита не бива да научи за това. Той често е бил зле настроен спрямо нашия вожд. Ти знаеш това, Часке. Да, това е вярно. Сами ще действуваме. Момчетата се изправиха и поставиха ръце пред устата си, за да разговарят с великото свещено тайнство. После тръгнаха нагоре, по склона на нощната гора. Не се обърнаха повече назад. Иначе щяха да видят Унчида, която стоеше облегната до едно дърво и ги изпрати с поглед, изпълнен с мълчалива болка. Тази нощ имаше новолуние. Прелитаха кокомявки, клоните пръщяха от студ. Колкото по-нависоко се изкачваха момчетата, толкова по-отвесен ставаше склонът, а в подножието на планината румонеше водата, сякаш искаше да ги върне назад, под закрилата на шатрите. Ала нейният ромон се отдалечаваше и заглъхваше все повече. Малките момчешки крака стъпваха върху скърцащия сняг и понякога чупеха някой клон. Храстите и ниските клони на дърветата удряха момчетата в лицата, кожата им се изподра. Те вървяха един подир друг, на смени водеше ту сръчният Хапеда, ту здравенякът Часке. Не беше шега дивата планинска гора дори и за две дакотски момчета. Те толкова бързаха, че в студената нощ пот изби по телата им и сърцата им биеха чак горе до гърлото. Когато минаха край дървото, където бяха забелязали през първата сутрин черната мечка, те обиколиха мястото и наистина видяха наблизо едно изоставено мечо леговище сред гъстия хръстелак. Дебели клони и млади стволове на дървета, сред които се бе настанил за зимния си сън мечокът, се въргаляха все още там и следите от лапите на животното бяха замръзнали в снега. Момчетата продължиха да се катерят. Сега гористият склон започна да се изкачва почти отвесно и те трябваше да си помагат и с ръцете, за да могат да се придвижват. Да говорят нямаха време, дори не можеха и да разсъждават. Хапеда си спомни само бегло, че така и Хто и Бобър е трябвало да смъкнат тежката черна мечка чак от тук додолу. На Часке и на него им бе необходимо почти тройно време, за да изминат същия път нагоре. Продължиха да се катерят, докато стигнаха задъхани до отвесната скала, посредата на която зееше отворът към пещерата като опасно черно око. Тъй като вече бяха взели решението, сега момчетата преценяваха спокойно и делово всяка крачка, която им предстоеше. Отвесната скална стена, която се извисяваше 15 метра над върхарите на дърветата, беше лесно преодолима в долната си част. Едва на два човешки боя височина под входа към пещерата тя стана гладка и леко надвиснала напред. Първо да стигнем до там, реши Хапеда, пък там ти ще ме оставиш да се покатеря върху раменете ти. Трябва да влезем вътре, за да може тя да ни намери и да не ни заобиколи. Хапеда сам се очуди колко спокойно изговори тези думи. После веднага се зае да изпълни без двумение предложението си и се закатери напред. Часке го следваше непосредствено. Отначало издатините по скалата предлагаха достатъчно опора за сръчните ръце и крака.
Когато момчетата стигнаха до трудното отвесно място, Хапеда се спря и пусна Часке да застане до него. Часке потърси място, където можеше да застане най-устойчиво, и Хапеда се отмести в страни, за да му освободи удобна опора. После той се покатери по раменете на другаря си. И сега обаче вдигнатите му ръце все още не можеха да достигнат края на входа към пещерата, а по-надолу нямаше о какво да се залови. Аз ще те повдигна нагоре, предложи Часке. Той остави Хапеда да стъпи върху ръцете му и го издигна нагоре. Сега Хапеда успя да намери опора в входа към пещерата. Вкопчи се здраво и остана да виси изпънат, докато брат му се покатери нагоре по тялото му. Така Часке влезе пръв в пещерата и понечи да помогне на Хапеда да се изтегли нагоре, винаги сресания беше твърде горд, за да се остави да му помагат. Изтегли се нагоре, запъна се върху ръцете си и също изпълзя навътре в мрака. Влажен въздух блъсна двете момчета в лицата. Те се свиха в началото на пещерата. Тук беше границата между осветената от звездите нощ, където все още имаше растения, животни и хора, и плътния безмилостен мрак, който зееше насреща им, забулен във враждебна тайна. Те останаха седнали на пода и зачакаха. Ритъмът на сърдечните им удари отново стана по-бавен и по-спокоен и момчетата насочиха вниманието си по-напрегнато към вътрешността на пещерата. Скалата беше мокра, миришеше на влага. Тъй като навън беше по-хладно, пещерата дишаше задъхано като човек. Необикновена беше скалата тук, грапава и сякаш израсла на бабунки и на стълбове. Момчетата опипаха за обикалящите ги скали. Хапеда се изправи, навлезе няколко крачки в мрака и разбра, че скалите не растяха само отдолу нагоре, а и отгоре надолу. Това беше нещо съвсем необикновено. Той го каза на Часке, обаче гласът му прозвуча толкова чужд и кънтящ, че той самият се изплаши. Върна се при Часке, седна на пода и се заслуша. Пещерата не само имаше дихание, но имаше и глас. През мрака пееше някакъв далечен ромон, нежен и примамлив като красивия глас на страшно чудовище, което мами жертвата си. А може това просто да е вода, проговори високо Хапела с твърд глас. Часке не отвърна нищо. Двамата братя се приближиха още по-близо един до друг, та всеки да усеща с цялото си тяло другия. Седяха така доста дълго време. После Хапеда усети, че Часке се изправи. А сега ще влезем вътре. Искам да разбера дали това е вода. Часке шепнеше, не искаше да говори високо, за да не прокънти гласът му отново. Хапеда също се изправи и двамата другари се хванаха взаимно за китките на ръцете, за да усещат здрава опора един от друг. Опипвайки предпазливо с крак пода, те се запромъкваха напред. Пещерата се спускаше леко надолу. Те навлязоха доста надълбоко в планината. Когато веднъж се огледаха назад, изходът вече не се виждаше. Около тях нямаше нищо друго освен мрак. Звънкият ромон се бе усилил. Вече се чуваше все по-високо и по-високо, така че накрая те не можаха да разбират дори собствените си думи. Момчетата стиснаха още по-здраво ръцете си. Най-сетне им се стори, че стигнаха извора на звука, който идваше дълбоко отдолу. Грохотът стана оглушителен. Вода. Извика високо Часке, за да може Хапеда да го чуе. Момчетата се бяха спрели на място. Наведоха се и ръцете им напипаха течаща вода. Изглежда, тя нахлуваше с мощна струя вдясно от планината вътре в пещерата, прекосяваше я и се спускаше отново с сила вляво, към бездънните глъбини на планината. Двамата братя седнаха на каменния бряг на подземния поток. Като полговорка и двамата потопиха ръцете си, за да проверят дълбочината на водата. Ръцете им напипаха скалистото дъно, когато се потопиха до лакътя. Значи това се бе изяснило. Просто течеше вода. Боботенето идваше отляво, където подземният водопад се сгромолясваше в някаква неизвестна дълбочина. Какво да правят сега? Да се върнат обратно до входа на пещерата? Или да останат седнали тук? Или да продължат напред? Да вървим напред. Извика Хапеда в ухото на Часке. Хванаха се отново за ръце и нагазиха с предпазливи крачки в силно течащата вода. На другия бряг подът на пещерата се изкачваше нагоре и двамата смелчаци започнаха да се катерят. Сега трябваше да си пуснат ръцете, за да си помагат и с тях. Тъмният ход сякаш нямаше край. Накъде ли водеше? Колко можеха да вървят още навътре? Наклонът стана малко по-слаб и напредването по-лесно. Грохотът не кънтеше вече с такава сила, тъй като момчетата се бяха отдалечили. Часке се спъна и падна и Хапеда посегна бързо към него.
Впрочем, това не беше необходимо, защото брат му веднага се изправи. Но когато двете момчета се извикаха взаимно при тази дребна неприятна случка, и двамата забелязаха, че сега гласовете им отново се чуваха добре, почти съвсем ясно. Пещерата явно бе станала много по-широка и много по-висока. Дори стъпките им се чуваха вече, щом тръгнаха опипомили провлачеха крака, а шумоленето на водата отново звучеше като далечна музика. Явно бяха навлезли много дълбоко навътре в планината. Колко обаче? Това самите те не знаеха вече. Напредвайки бавно, те разбраха, че бяха влезли в някакво огромно пещерно помещение. Вървяха, като опипваха стените, и откриха три хода, които водеха от широката пещера към тесни коридори. След като обиколиха в кръг цялата пещера, те се върнаха отново до първия ход, който познаха по някои отличителни белези на скалата. Тук ще останем, рече Хапеда тихо. Тук ще останем, на края на нашия ход. Тя трябва да мине от тук, ако иска да излезе навън. Да. Момчетата седнаха върху каменния пот. Сред тишината и мрака отново им стана страшно. Катеренето и опознаването на обстановката им се стори по-леко, отколкото мирното седене и чакането. Ами ако изобщо не дойде? Попита Часке. Хапеда не отговори. Двамата седяха и чакаха, чакаха. Хапеда дори започна да си мисли, че Часке може да излезе прав. Ами ако тя изобщо не дойде? Навярно беше вече късна нощ и все някога щеше да настъпи и денят. Но те изобщо нямаше да разберат това тук, в планината. Хапеда постепенно свикна с мисълта, че от очакването им нищо няма да излезе. Толкова много свикна с това, че когато чу някакъв непознат звук, се изплаши, сякаш вражеска рука го бе хванала. Или може би се беше излъгал? Той се ослуша и усети ръката на Часке, която го хвана за рамото. Тя идва. Момчетата се изправиха и застанаха пред отвора на коридора, който водеше навън. Тук щяха да препречат пътя на мечката. Хапеда усети, че и ръката на Часке беше студена. От другата страна на голямото пещерно помещение, в един от водещите навътре към планината ходове, нещо тихо се влачеше и момчетата познаха тътрещата се походка на едрите голи мечешки лапи. Тътренето се приближаваше бавно-бавно. По едно време стана съвсем тихо. После отново се разнесе плъзгането и влаченето на огромно тяло върху мократа грапава скала. Тя идваше. Нямаше повече никакво съмнение. Момчетата стояха неподвижни. Докато момчетата стояха храбро в планината, за да спасят вожда, навън вечерта се спусна над бивака. В дъното на вождовата типи така и хто седеше заедно с своите другари от детинство Чапа и Четан Сапа. Той най-после им беше казал какво трябваше да се случи през тази седма нощ, която настъпваше сега. Беше решен да отиде в планината без оръжие. Нямаше да наруши обещанието си, дадената на заклинателя дума. Вождът извади от косите си забодените там три орлови пера. Свали и огърлицата от мечи ногти и белезите от тежките рани върху гърдите му се откриха съвсем. Беше облечен само с набедреника. От лявата си страна бе приготвил една факла. Седеше изправен и гледаше край приятелите си. Двамата му другари нямаха сили да изрекат дори една дума. Но ето че така и хто заговори сам. Аз ви навлякох нови опасности и нова връжда. Четан Сапа и Чапа, които не бяха свикнали да виждат утока и хто нито умора, нито съжаление за взето решение, надвиха собствените си чувства. Ти си боец, тока и хто, каза Четан Сапа, не дай се оставя да те напусне смелостта. Смелостта да умра, никога. Да живееш може да бъде по-трудно. Тока и хто, защо ти не ми се довери веднага и изцяло? Защото ти не ми се довери веднага и изцяло. Слънцето вече залезе. Да помълчим, докато се стъмни съвсем. Тогава ще вървя. Другарите не размениха нито дума повече. Знаеха колко много бе претърпял и как се бе борил така и хто от 11-та си година насам, откакто бяха прокудили баща му от племето. Веднъж и на него явно бремето му бе натежало, и то в миг, в който им предстоеше да осъществят едно велико свое намерение и неговите хора имаха най-голяма нужда от него. Чапа и Четан Сапа не знаеха какво да сторят. Болката за вожда и приятеля им ги разтърсваше и макар че бяха бойци, те се чувствуваха безпомощни като деца. Стайните на пещерата в планината бе започнало някога тяхното нещастие и, изглежда, щеше и да се приключи. Тока и хто се изправи, взе факлата и напусна шатрата.
Целият бивак бе на крак, защото новината за жертвоприношението на вожда се бе разпространила из всички шатри. Образува се шпалир от мълчаливи хора. Уинона се оглеждаше неспокойно. Унчида не беше тук. Накрая стоеше заклинателят. Тоби аз го гледаше неотстъпно и враждебно. Бавно, с равномерни крачки, без да поглежда никого, вождът премина през редиците на своите хора. В лявата си ръка стискаше наведената надолу факла. Чапа и Четан Сапа наведоха очи, когато и те дори не успяха да разменят поглед с Тока и Ихто. Шатри и хора останаха зад гърба на младия вожд. Когато знаеше, че никой вече не го наблюдава, изразът на лицето му стана още по-мрачен, вървежът му още по-тежък. Той пое пътя към пещерата, оттам, откъдето бяха минали и момчетата. Когато стигна до мястото, където Хапеда и Часке бяха седнали заедно, за да се посъветват, той се спря. Иззад едно дърво пристъпи напред Унчида. Тока и Ихто се опита да избегне срещата. Но Унчида направо му препречи пътя. Тогава той се спря от уважение пред майката на баща си. Тока и Ихто, сине мой. Вождът не отвърна и зачака, без да проявява нетърпение, както изискваше обичаят. Тока и Ихто. Виждаш ли следите от стъпките на момче? Дори от мълчанието на Тока и Ихто пролича, че той не бе очаквал този въпрос. Да, рече той най-после. Хапеда и Часке отидоха преди теб в планината, за да се принесат в жертва. Те искат да умрат, за да живееш ти. Тока и Ихто вдигна глава. Благодари мълчаливо. Силите му се напрегнаха и той затича по склона нагоре. В пещерата двете момчета все още стояха на същото място. Влачещите се стъпки, които бяха чули, спряха отново и през мрака премина тихо, кънтящо, приглушено ръмжене. Беше дълбоко ръмжене, по-дълбоко и по-мощно, отколкото момчетата бяха чували, когато бойците подражаваха на ръмженето на опасната сива мечка по време на мечия танц. Очите на братята бяха широко отворени, те се опитваха да пробият тъмата. Но не се виждаше нищо. Те долавяха само някакъв шум, който обаче не можеха да си обяснят. Счуваше им се, сякаш нещо обикаля, шляпайки по каменистия пот. После нещо се плъзна. Едно огромно тяло се подхлъзна и се плесна. Това се случи на входа на оттатъшния коридор към голямата пещера. Отново се разнесе ръмжене, което отекна страхливо и злокобно в неколкократно ехо. Огромните лапи се повлякоха бавно. Те сигурно бяха невъобразимо големи. Остри ногти задраскаха по камъка. Момчетата знаеха много за мечките. Животното се осланяше на лапите си, когато нападаше. То поваляше жертвата си или я сграбчваше и я притискаше към себе си и я задушаваше, и ако тя искаше да се изплъзне, то започваше да бие с лапи и да дере с опасните си ногти месото на своята жертва. Челюстта му беше много силна. Хапеда затвори за миг очи, за да се съсредоточи напълно. Сега не биваше да припада, това щеше да бъде подлост. Трябваше да устои до край. Ръката му, която Часке стискаше, се бе вдървила. Зверът, изглежда, се спря, шумът от лапите му заглъхна. Той бе надушил момчетата. Заръмжа сърдито и опасно. По звука, който се разнесе високо над пода, момчетата разбраха колко едро е животното. Беше много по-високо от тях, макар че навярно все още стоеше на четири крака и не се бе изправило. Това беше великата мечка. Хапеда усети, че го обзема странно спокойствие. Значи истина бе онова, което бе казал лошият дух, и беше добре, дето той бе дошъл тук заедно с Часке. Хапеда се замисли за вожда Тока и Ихто. Неговото момчешко сърце принадлежеше единствено нему, с всичката любов и въодушевление, на които беше способно. Хапеда знаеше, че и разкрачения Часке сигурно изпитва същите чувства. Тук щяха да останат те, докато мечката ги вземе в жертва. Тока и Ихто обаче трябваше да живее и не биваше да знае какво се беше случило. Сега чудовището се намираше по средата на огромната пещера. Момчетата не можеха да го видят, само предугаждаха огромния му ръст. То нададе още веднъж кънтящото си мощно ръмжене. Момчетата стояха неми и вдървени. Чуха с ужас как грамадните извити ногти започнаха да дращят по скалата, сякаш чудовището ги остреше, и после отново се чу другият шум, който те не можеха да си обяснят. Нещо се движеше около звера, нещо извън него. Миришеше на мечка. Момчетата вдишваха влажния, спарен въздух. Не миришеше само на мечка. Миришеше и на кръв. Може би зверът се бе хранил преди малко и от муцуната му още капеше кръв. Двамата братя се олюляха, но не отстъпиха.
Хапеда усети как краката му изстинаха в мокрите му касини и в същото време капчици пот избиха по тялото му. Той не знаеше колко време стояха с Часке вече тук. Сякаш цяла вечност. В тази пещера времето не съществуваше. Тук не блестеше никаква звезда, не изгряваше слънце. Никога не се чуваше утринната песен на птиците. Колко ли часа бяха минали? Дали мъжете в родните шатри вече бяха станали и тръгнали преди развиделяване на лов с лък и стрели? Дали младите кучета вече скачаха в шумолящата река и се пръскаха взаимно сред смехове? Ами светкавичен облак, тя дали спи още спокойно под топлата бизонова завивка? Хапеда усети по ръката на Часке как силното му тяло потрепере леко. Вече бяха минали часове, откакто двамата стояха тук на пост. А мечката бе престанала да се приближава. Само веднъж още прозвуча дращенето на ноктите и прегракналото й ръмжене. Сега то сякаш премина в стенание. Дали тя знаеше, че и тя щеше да умре през тази нощ, ако бе убила тока и хто? Тя беше прастара и мъдра и сигурно го знаеше. Ръмженето, което отекваше от всички стени като някаква неизбежна заплаха, се усили. По пода се влачеше нещо. Зверът отново се бе изправил. Хапеда пусна ръката на Часке и го прегърна през раменете. Часке също прегърна Хапеда и сега двете момчета стояха тясно притиснати едно до друго. Ако тя дойде, нека вземе и двамата наведнъж, като един единствен човек. Момчетата се бяха изправили, тъй като времето на очакването най-после бе минало и решението вече щеше да се изпълни. С тихо, разкъсващо нервите сърдито сумтене зверът пристъпваше крачка след крачка и обучените уши на двете момчета знаеха съвсем точно на какво разстояние от тях е сега мечката и колко се приближава, 15 крачки, 10, 8. Вече чуваха дишането на огромния звяр. Някаква необяснима миризма нахлу в ноздрите им. Все още миришеше на мечка, а сега по-силно замириса на кръв. Но същевременно и на нещо друго. Сред влажните изпарения в пещерата миришеше на огън. Странно. Великата мечка отново се бе спряла. Да можеха двете момчета да я видят? В тъмнината всичко бе злокобно. Замириса още по-силно на изгоряло, на горяща кожа. В мрака проникна някакво леко сияние. Влажни скали, сякаш изделани от някакво приказно същество, изплуваха от чернотата с огнено-жълт блясък. Очите на момчетата разпознаха сводестия таван на огромна пещерна зала, а на отсрещната стена, двете тъмни дупки, от едната от които излязло чудовището. И те видяха великата мечка между слабия светлик и сенките. Ужас премина по гърбовете им. Погледите им се заковаха върху дългите и жълти ногти. Всеки от тях беше дебел колкото два мъжки пръста, по пет такива огромни нокътя имаше на всяка от тъмните огромни лапи. Чудовището имаше нечувано огромни размери с тези широки гърди, с огромната глава и дебелия врат, който Хапеда не би могъл да обгърне дори с двете си ръце. Зверът вървеше с сърдито наведена глава. Момчетата видяха острите зъби в дългата, заострена напред му цуна. Очудващо малки блещукаха мечите очи от дясно и отляво на изпъкналото чело. Животното тъкмо започна да премества тежестта си върху задните лапи и да надига предните, знак за нападение. В същия миг пещерата съвсем се освети и миризмата на изгоряло стана по-силна и по-дразнеща. Хапеда и Часке затвориха очи. Все пак беше по-добре да не виждат мечката. Детските им тела прикриваха изцяло отвора на дългия коридор. Ако тя искаше да излезе от планината, не би могла да мине от тях. Хапеда се стресна от леко докосване по рамото. Някой го бе хванал от към гърба. Той отвори очи, но погледът му беше като закован в кафявата прастара великанка, която стоеше, враждебно съскаща, изправена пред него и махаше във въздуха с тъмните си лапи. Момчето нямаше сили да се обърне. Светлинният лъч отслабна. Една ръка хвана здраво Хапеда и го повели по гръб на пода навътре в коридора. Същото се случи и с Часке. Нечи мъжки крака прекрачиха през момчетата. Когато те отново се изправиха, видяха пред себе си мъжа, застанал на изхода на коридора към пещерата. В лявата си ръка той носеше запалена факла, която сега отново бе вдигнал високо, една дебела цепеница, на чието край бяха забучени парчета бизонска кожа. Мъжът беше строен и висок. Така и хто. Хапеда се хвана за влажната стена на пещерния ход, за да се измъкне напред. Ала веднага отново се спря.
С един скок вождът изскочи от входа на коридора и се оказа вътре, в голямата пещера. Беше прилетял под острите ногти на лапите на изправилата се на задните си крака мечка. Сега стоеше в страни от животното с факла в ръка. Дори той не би могъл да достигне с изправена нагоре ръка цялата височина на животното, то далеч го превишаваше. Пръхтейки и почти задъхана, мечката се извърна в страни и затърси врага си. Вождът нямаше никакво оръжие в ръка. Отстъпи няколко крачки назад, движение, което напълно противоречеше на мечия лов. Той се наведе, без да изпуска сумтящия звяр из очи, и затъкна здраво факлата в една цепнатина на скалата. После отново се изправи. Мечката се опита да го последва. Закрачи, влачейки се на задните си крака, като размахваше предните си лапи. После отново тръгна на четири крака. Следите й бяха обагрени с кръв. Вождът стоеше прав и съвсем неподвижен. Крачка след крачка огромното чудовище се приближаваше към него и дори и на четири крака му стигаше чак до раменете. Изведнъж момчетата видяха посредата на пещерата нещото, което преди това така загадъчно се бе придвижвало тромаво около мечката, едно малко мече. То беше кафяво като майка си. Гледаше отчаяно наоколо. Сигурно не бе на повече от 2 месеца и още не бе свикнало да следва самостоятелно майка си. Когато една мечка има малки, враждебността и към всеки нападател става неумолима. Тя преследва яростно дори и бягащия и не изпуска никоя жертва, без да я умъртви или без сама да намери смъртта си. Момчетата не смееха нито да извикат, нито да се помръднат. Сега трябваше да се случи онова, което искаше Великия дух. Вождът все още стоеше на мястото си, осветен от факлата, и чудовището се приближи съвсем до него. Така и хто се беше навел напред, очите му бяха уловили погледа на малките мечешки очи и не го изпускаха. Той издаде някакъв звук. Мечката му отвърна и изръмжа сърдито и недоверчиво. Изглежда, беше тежко ранена. Момчетата видяха локва кръв на мястото, където огромната мечка бе лежала часове наред със своето малко. Вождът отпусна ръцете си напред и започна да олюлява леко раменете си като вървяща мечка. От устата му отново се разнесоха същите непознати звуци, загадъчни, ниски и ясни, каквито момчетата бяха чували понякога по време на мечешкия танц на бойците. Мечката изръмжа по-тихо и заби здраво ногти в скалата. Сега вождът млъкна, ала погледът му не изпускаше очите на мощния звяр. Той се отпусна върху скалата с тромавите движения на мечка и зверът се приближи още повече до него. Нима мечката разговаряше с тока и хто. Тя започна да стене. Вождът й отговори. Мечката се спря непосредствено пред него. Полурастворената й паст зееше пред челото на вожда. С едно единствено захапване тя можеше да смаже с трясък черепа на човека. Но тя не захапа. Изпъшка така, че звукът прониза до мозъка на костите ослушващите се момчета. Какъв беше този звук? Нима умиращата мечка плачеше? Вождът отвърна с тихо дебело ръмжене. Тогава кафявата великанка се обърна и се затътри кървяща върху огромните си лапи по влажния скалист, под към олюляващото се мече. Побутна го с муцуна и го затика с мощните си лапи пред себе си. Изглежда обаче, тя самата започна да става несигурна. Легна и заоблизва рожбата си. Кафявото мече дошеше край себе си. Беше гладно. Хапеда и часке се развълнуваха. Сега за първи път те видяха под трептящата светлина на факлата, че огромната мечка имаше красива мека козина, преливаща от светло до най-тъмно кафяво. Козината й бе съвсем различна от всички други, които бяха виждали досега. Поиска им се да я погалят. Майката престана да ближи малкото си. Погледна с извита назад глава към вожда, който отново започна да издава тихи мечи звуци. Огромното животно се плъзна леко и се опита да стане, но не можа да се изправи. Напразно запъна огромните си лапи и ногтите му задраскаха с последно напрежение влажния каменен пот. От устата му потече червена струйка. Вождът се изправи, приближи се към животното, без то да прояви някакъв страх. С силата на своята воля и с дълбокото познаване на характера на мечките, каквото едва ли притежаваше някой бял, пък и не всички червенокожи мъже, той бе надвил враждебността на умиращия звяр. Клек надолу и мечката се облегна на него като на свой другар. Момчетата видяха как вождът се подпря здраво една издадена напред скала, за да не го събори тя. Мечето тъпчеше наоколо и търсеше хленчещо мляко. Майката се сви, после се понадигна леко, за да го отпъди. Сграби го с муцуната си и го побутна към човека, който бе разбрал езика й.
после от устата и отново потече кръв. С един неописуем поглед на изцъклените си дребни мечешки очи мечката се сбогува със света. Лапите й се изпънаха и огромната й глава се отпусна в страни. Великата мечка беше мъртва. Момчетата не смееха дори да дишат. Вождът също остава на мястото си, без да се помръдне, и момчетата видяха, че той бе пребледнял. Чак след дълго тъжествено мълчание Хапеда и Часке се изправиха без шум и пристъпиха тихо към умрелия звяр. На разстояние, продиктувано от собственото им чувство, те седнаха върху каменния пот на призрачно осветената просторна пещера. Дори и сега, когато зверът лежеше безжизнен на пода, те пак се изплашиха от огромното тяло и от страшните ногти на лапите му. Вождът се изправи, прекара ръка през меката козина на громадното животно и прегледа многобройните, полепнали с кръв места отстрани на гърба и върху гърдите й. 15 куршума са я улучили, каза след това той с приглушен глас, който прозвуча като тържествена жалба. Това е дело на златотърсачите. Той се изправи и посочи към тъмната дупка на отсрещната страна на голямата пещера, откъдето бе дошла мечката с мечето си. И оттам се върви дълго през планината, чак до северната й страна. Там живеят онези, които търсят злато. Те са стреляли по нея и тя се е върнала в своята планина, за да спаси малкото си. Мечето се катереше по мъртвата си майка. Вождът извади лулата си. Изби с пръчици и парче загнило дърво огън и запали тютюна. Издигна лулата си към небето, после към земята и я запуши. Това бе свещено действие. Когато изпуши тютюна до край, погледът му отново срещна очите на момчетата. Устните на вожда бяха станали съвсем тесни, кожата на хлътналите му бузи се бе изпънала. Строгият му вид прикри обзелото го вълнение. Значи вие сте искали да се пожертвувате. Заради мен? Кръвта се изкачи в слепоочията на момчетата. Те избягнаха погледа на вожда. Откъде знаеше така и хто тяхната тайна? И двамата не казаха нищо. Мълчанието им означаваше да. Така и хто се изправи и момчетата станаха заедно с него. Той им кимна и те се приближиха, за да докоснат мъртвата мечка. Вождът улови неотстъпно погледите на момчетата. Всяко от тях смяташе, че той гледа само него. Вие сте действували като мъже, Хапеда и Часке. Вие направихте много повече, отколкото бяха готови да сторят мъжете. Затова аз сега ще ви доверя повече, отколкото доверих на тях. Така и хто седна още веднъж заедно с двете момчета край мъртвата мечка. Помами мечето и взе на ръце размахващото лапи и драскащо зверче. Ето ни тук, поде той, където е било началото на нашето племе, чиято прародителка беше великата мечка, и където е неговият край. Ние, прокудените, сме при мъртвата. Но тя ни остави своето малко и това е новият живот. Разбирате ли ме? Хау, отвърнаха момчетата като из едно гърло. В сърцата им цареше голямо спокойствие и очакване. Отговорете ми на един въпрос. Ние пътуваме с шатрите на мечата орда към земята на севера, Канада. Как ще живеем там? Свободни, сред нови ловни райони. Ще ловуваме, ще се преселваме от място на място и ще се бием, както сме правили, винаги, откакто синът на великата мечка е заченал нашите вождове, отвърна Хапеда смело и изпълнен с надежда. Така вярващи, винаги сресани е Хапеда. Но то не е вярно. Ние ще можем отново да ходим на лов и да се бием, може би 5, може би 10, а може би и 20 големи слънца звезда. Звезда големи слънца, години. Б. А. После белите мъже ще дойдат на цели орди и в земята на севера и отново ще ни победят. Момчетата наведоха глави. Хапеда потрепера и захапа устните си, докато те се разкървавиха. А сега ми кажете, заговори отново вождът и от възбуда Хапеда чуваше гласа му като от някаква безкрайна далечина, защо тогава ние изобщо напускаме тези места тук с толкова мъка и опасности и се отделяме от голямото племе на Дакота. Момчетата мълчаха, защото не знаеха какво да отговорят. Гледаха потиснати към мъртвата мечка. Сега вашите мисли са застанали пред една планина, която вие трябва да пробиете с тях. Кажете ми най-напред, защо Лачичун ни победиха? Защото са много, каза Часке. Защото имат мацаваки. Добави Хапеда. А защо ние не сме толкова много и защо ние нямаме тайнствени железа? Аз знам, че вие не можете да ми отговорите на този въпрос, пък аз самият не мога да ви дам точен отговор. Нашият ум не е по-малко, отколкото този на Лачичун и ръцете ни не са по-слаби от техните.
Аз сам изпитах това, когато бях при тях, пък съм го изпробвал и в бой. Значи и ние можем да научим онова, което Лачи и Чун вече умеят. Женска работа. Двамата кръвни братя произнесоха думите троснато и с презрение. Да, винаги сресания хапеда, именно с женска работа Лачи и Чун ни победиха. Ти трябва най-напред да се замислиш, сине на Четан Сапа, дали жените и животните заслужават презрение. Нашите праотци са мислили другое, че по този въпрос. Те са вярвали, че прародителката на моя род е била звяр и велика заклинателка, която е познавала тайните на света. Унчидайо и Нонай днес още познават билките и корените и могат да лекуват раните на бойците толкова добре, колкото и хаванчета. Знаете ли кой пръв прояви смелост и се съгласи да напуснем резервата? Нашите жени и девойки. Момчетата наведоха засрамено глави. Затова вие не бива да се отнасяте с презрение към работата на Лачи Чун, като ги обиждате, че вършели женска работа. Лачи Чун умеят много неща, иначе не биха ни победили. Те знаят да правят тайнствени железа. Един копае желязото, друг го топи, трети го кове и правят от него плугове, с които разравят твърдата земя, така че тя им дава плод и изхранва много хора на малко парче земя. Ние също трябва да се научим да вършим всичко това. Те знаят как се отглеждат бизони, така че няма нужда да ходят на лов за тях. Хапеда и Часке не казаха нищо. А ние искаме да научим още повече неща и да умеем да вършим още повече работи от Лачи Чун. Момчетата вдигнаха глави. Кажете ми, какво не умеят нашите врагове? Не умеят да държат на клетвата си. Не казват истината. Не могат да живеят заедно от ловната си плячка и не могат да обработват заедно земята. Те не могат да оставят хората и животните на мира. Извика Часке. Те са като вълци, непрекъснато нападат и искат да избиват хора и животни. Да, това е вярно, Часке. Ти си държал очите си отворени и си видял много неща в едно единствено голямо слънце. Ние обаче искаме да казваме истината, както нашите бащи са я казвали винаги. Ние искаме да удържаме нашите клетви, както нашите бащи са ги удържали винаги. Но ние искаме още много повече, момчета. С сина на великата мечка започва нов живот. Ние получихме нова сила и нова надежда, които ни даде великото тайнство. Ние искаме да се здобием с свещен мир, мир с всички бойци в прерията и също така мир с белите мъже. Лачи Чун. Възкликнаха сърдито момчетата, когато вождът направи малка пауза след последните си думи. Да, вие има много още да мислите напрегнато, винаги сресания хапеда и разкрачения Часке. Не всички Лачи Чун са наши врагове. Горе, сред гористите планини в Канада, нас ни очаква Адамс, който е готов да ни помогне. Неговият баща е бил убит по най-жесток начин от големите и силни вълци измежду Лачи Чун. Той идва при нас като наш брат и заедно с него идва и жена му Кейт с слънчевите коси, чието баща бе убит от червената лисица. Предполагам, че при Адамс ще намерим и двамата братя Томас и Тео, които искаха да ме освободят заедно с Адамс и Чала от моите окови, но трябваше да избягат от червената лисица и от Роуч. Да, да. Адамс, Томас и Тео ще бъдат наши братя, а Кейт – наша сестра. Ние ще живеем в мир с тях и ще се учим един от друг. Това е добре, рече Хапеда. Очите му отново блестяха. Вождът се изправи. Елате с мен, Часке и Хапеда. Вчера аз взех от тук злато. Ние ще си купим в Канада толкова хубава земя и добитък, колкото ще ни бъдат необходими, за да можем да живеем без диви бизони, но като свободни мъже. Да. Вие ще трябва да ми помагате и занапред, момчета, както сте искали да ми помогнете днес. Защото нашите мъже не знаят още нищо за нашата тайна. Те ще искат отново да ходят на лов за бизони и ще им бъде трудно да ни разберат. Чапа е единственият от тях, който е вече наш съюзник. Вождът се изправи, но преди да тръгне, се обърна още веднъж към великата мечка. Тя принадлежи на великото тайнство, рече той. Ничия човешка рука не бива повече да я докосне. Тя е дошла тук, за да умре, и ние ще я оставим да почива тук в мир, докато изтлее. Момчетата прекараха тихо пръсти по козината на старата мечка за сбогом. Така и хто взе мечето. Хапеда тръгна като факлоносец напред по обратния път. Той осветяваше пътя в дългия коридор, по който бяха дошли двамата с Часке. Отначало заслизаха надолу, към шумолящата вода. Бученето ставаше все по-силно и най-после Хапеда видя под светлината на факлата буйно течащата вода на подземния поток, който те бяха прекосили на идване.
Водата падаше отдясно през един голям отвор надолу в планината и Хапедачок сега разбра с закъснение, че една единствена погрешна стъпка е била достатъчна, за да ги повлече буйната вода в тъмния търбух на планината. Така и Хто се спря и остави непокорното мече върху пода на коридора. Почакайте. Искам да ви покажа нещо и да ви обясня. Вождът се извърна още веднъж и насочи погледите на момчетата към водата, която се спускаше с сила от високо в пещерния коридор. До извора на тази вода горе в скалата има едно малко пещерно помещение, където имаше злато, заговори той. Моите праотци и баща ми знаеха за него. Зашеметен от таинствената вода, веднъж баща ми бе казал нещо неопределено по този въпрос. Когато след това не искаше да каже нищо повече и нищо по-подробно, червената лисица го уби. Белите мъже никога не можаха да намерят това злато. Те са открили само златните жили в скалите на Северна Кесапа, или както те ги наричат, Black Hills, черните хълмове. Сега тук няма повече нито зрънце злато. Вчера аз взех и последното. Не вярвам изворът да е образувал златните зърна горе в планината. Това трябва да е било някакво старо богато скривалище. Сега то е празно. Да вървим. От тук нататък пътят водеше нагоре, между странни скални образования, стръмен и труден. Хапеда опипваше скалите с лявата си ръка, а с дясната държеше високо нагоре факлата. Грохотът на водата зад гърбовете им постепенно отново се превърна в тих напев. Когато светлината на факлата се смеси с първия светлик на деня, Хапеда и Часке си поеха дълбоко дъх и им се стори, че дори усетиха мириса на свеж въздух. Оставаха им само още няколко крачки и тримата застанаха на изхода на пещерата в скалата над гората. Хапеда изгаси факлата. Навън небето беше синьо и зимното слънце блестеше. Дърветата навеждаха клоните си под снежния товар. Гарги грачеха. Хапеда и Часке си поеха още веднъж дълбоко свеж въздух. Сега тъмното царство на планината бе потънало зад тях и те отново стояха в живия весел зимен ден. Вождът накара момчетата да отстъпят назад и огледа за миг отвесната скала, над която бе застанал. Разви ласото си, седна и прехвърли дългите плетени колани така през раменете си, че двата им края увиснаха еднакво дълги край отвесната стена. С помощта на ласото двете момчета бързо слязоха надолу. После вождът изтегли коланите, взе отново мечето в ръце и скочи направо надолу в гората. Стигна отвесния склон на горската земя. Ту плъзгайки се, ту подскачайки, той успя отново да намери опора и продължи да слиза надолу. Момчетата вървяха и скачаха, колкото им сили държат, за да могат да следват така и Хто. Често се търкулваха в снега, докато ги спреше стволът на някое дърво. Не бива да скачате с краката, а с очите, посъветва ги така и Хто. Докъдето ви стига погледът, трябва да откривате всяко удобно място за стъпване, тогава краката ви ще вървят от само себе си. След този съвет те действително тръгнаха по-устойчиво. Когато между дърветата се провидяха първите шатри, момчетата имаха чувството, че бяха отсъствували години от родния бивак и сега се завръщаха като озрели мъже. Въпреки радостта обаче бяха подтиснати. Бяха преживели нещо, за което нито можеха, нито биваше да говорят. Откъм бивака забелязаха завръщащите се, ала никой не ги посрещна с шумни викове. Мълчаливи и с широко отворени очудени очи стояха жените, момчетата и девойките между шатрите, а мъжете извадиха лулите от устите си и оглеждаха с кришум вожда и необикновеното мече, което той носеше в ръце. Меката, леко къдрава козина на животното, която преливаше до плътно кафяво, и грамадните му лапи сигурно ги караха да се замислят. Никой от тях не бе виждал досега такава мечка. Хаванчита стоеше пред своята заклинателска шатра. Слънцето и сенките се преливаха над нея. Беше се появил лек ветрец, който поклащаше отрупаните с сняг клони. Играта на сенките сякаш вдъхна живот на заклинателските знаци върху чергилата на шатрите. Голямата змия сякаш започна да се движи и да се вие. Старецът се изправи, държеше в ръка големия си заклинателски жезъл, подобен на копие. Жезълът бе изрисуван на криволичещи линии и когато той го въртеше в ръка, окото оставаше с впечатление, че линиите започват да се движат. Макар че момчетата не извърнаха лица към заклинателската шатра, те погълнаха с кришум картината с очи и усетиха, че ги обзема някакво тихо безпокойство. В този миг обаче така и Хто забави ход и вдигна високо нагоре мечето.
Каванчита сякаш замръзна на мястото си, после изчезна бързо навътре в своята шатра с някакво странно, шмугващо се, вдъхващо страх движение. Уинона и Монгшонгша работеха нещо пред шатрата на Четансапа. Когато сега се изправиха, върху лицето на Монгшонгша имаше изписано учудване. Чертите на Уинона обаче говореха много повече. Задушавана до сега от страх, девойката най-после отново си бе поела дъх. А къде бяха Четансапа, Чапа, Тобиас? Двете момчета никъде не можаха да открият тримата мъже Юнчида. Едва когато влязоха заедно с Тока и Хтова вождовата типи, те видяха бойците седнали край неизползуваното до сега огнище по средата на шатрата, явно задълбочени в сериозен разговор. В дъното седеше Унчида, сега тя отпусна ръката си, с която бе затворила молитвено уста. Тримата бойци скочиха на кръка. Тока и Хто пристъпи към средата на шатрата. Усмихна се, усмивката му се стори на двете момчета красива като слънцето след нощта и само те Юнчида знаеха тайната, която сега озари тази усмивка. Без да кажат нито дума за това, и двете момчета мислеха едно и също, припомниха си деня, когато Тока и Хто се завърна след дългите изгнанически години на своя баща и ги погледна за първи път радушно. Днес те бяха свързани с вожда като по-млади братя. Уинона и Монгшонгша влязоха в шатрата и се заеха заедно с Унчида да приготвят яденето. Момчетата започнаха да се хранят с охота. Тока и Хто бе седнал вече край Чапа, Черния Сокол и Тобиас. Той се бореше с своето необуздано огромно бебе, което искаше да захапе топлия мек врат на мъжа и се опитваше да засуче от него. Когато той освободи зъбите на малкото чудовище полусърдит полуусмихнат, всички видяха следи от кръв на врата му. Трябва да направим нещо, рече Делаварът и това бе първата дума, произнесена сега в шатрата. Може ли изобщо този звяр да яде? Не, то не е видяло още три луни. Но ще трябва да се научи да яде, ако не иска да умре. Уинона пристъпи напред с някакъв прах от стрити ягодови плодове, какъвто даваха на малките деца заедно с месото, и се опита да го напъха в устата на мечето, ала то не го прие. Стремеше се с коварна упоритост към врата на Тока и Хто и вкопчи изплашено ногти във вожда. Иди, Тобиас, да му уловиш няколко риби. Това ядат неговите роднини в родината си. Неговите роднини. Нима очите на Тока и Хто са виждали и друг път такова животно? Горе, въгъла на света, откъдето духа северният силен вятър, има такива мечки. Уачичун наричат тази земя Аляска. Те казват, че по времето на нашите праотци на врата имало такива едри мечки, които са живели в пещери. Ние ще вземем мечето с нас. То ще ни съпровожда през Минисоус. Майка му ми го даде, когато умираше. Стрелящите железа на златокопачите я убиха. Делаварът се изправи. Взе от Уинона малко сурово месо и излезе от шатрата. Хапеда и Часке го съпроводиха, за да му помогнат при ловенето на рибата. Те изтичаха най-напред при конете и си откраднаха няколко косама от дългите им опашки. Завързаха ги на тънки, но здрави въдичарски конци. Дълги въргови клони на брега на реката имаше достатъчно, така че въдиците бързо станаха готови. Рибарите хвърлиха въдиците. Щастието се усмихна най-напред на Делавара. И Хапеда показа скоро своята плячка, само Часке не можа да улови нищо. Тъй като за сега двете уловени риби бяха достатъчни, тримата рибари се върнаха в шатрата. Вождът разкъса месото на рибите и напъха с собствените си пръсти, които питомецът му сега си бе избрал за сукане, храната в устата му. Мечето гълташе лакомо и искаше още. Играта бе спечелена. Хапеда и Часке бяха толкова развълнувани и възбудени от събитията, че трябваше бойците да им напомнят да си легнат най-после. Денят вече преваляше, а вечерта бе определена за напускане на временния лагер. Желанието на вожда отново бе станало неоспоримо, тъй като великото тайнство бе застанало на негова страна срещу Хаванчита. Сякаш бяха прочели взаимно мислите си, Хапеда каза тихо на Часке. Заедно ли? Кръвният му брат отвърна само кратко да. После двете момчета се пъхнаха под една завивка, за да спят заедно през този ден. Когато се събудиха вечерта и в шатрата вече бе започнало да се стъмва, те се почувствуваха освежени и с нови сили. Веднага потърсиха с очи мечето. То лежеше увито в една завивка близо до тях, сито и доволно. Мигаше любопитно към двете момчета. Докато двамата братя го наблюдаваха, жените свиха постелята и ми я прибраха. Момчетата изтичаха бързо навън, за да се изкъпят още веднъж в реката на залез слънце.
Когато се върнаха, чергилата на шатрата вече бяха свалени от подпорните прътове. Бивакът се вдигаше. Само една единствена шатра стоеше още непокътната, бобровата. Девойчето светкавичен облак обикаляше нерешително край нея, то явно не знаеше да влезе ли вътре, или не. По предложение на Часке двете момчета се приближиха. Ето ви най-после. Рече момичето полуунесено. Какво да правя? В шатрата няма никой. Не мога да я свия сама. Че къде са майките ти? И сестрите ти? Попита очудено Хапеда. Не знам. Не знаеш. Хапеда не можеше да овладее нарастващото си безпокойство. Че от кога ги няма? Ами аз не знам. Видях ги за последен път сутринта след онази ужасна нощ, когато тя вика на сън. Нашата стара майка седеше сред върбалака край реката, когато Лунчида дойде и я прибра. После пъстрата крава отиде заедно с всичките ми майки и сестри в гората и аз си помислих, че ще събират корени или искат да приберат ловната плячка на чапа. От тогава не съм виждала моите майки. Спах във вашата шатра. Двамата братя се изплашиха. Трябва да кажеш това на чапа и на вожда. Нима Чичо ти още не го знае? Не. Нали и той живееше в шатрата на Тока Ихто? Откъде може да го знае? Девойчето изтича да търси Чичо си, а момчетата разказаха на майка си онова, което бяха чули. Видяха, че новината изплаши силно и нея. Тръгнаха да ги търсят, ала майките и дъщерите от шатрата на Бобъра бяха изчезнали. Вождът свика своите съгледвачи. И Хасапа си спомни, че бе видял жените, водени от пъстрата крава, в гората, през която вървели на север. Той не си помислил нищо лошо, защото предположил, че те са тръгнали да приберат някоя голяма ловна плячка на Бобъра. Събралите се около Тока Ихто мъже се навъсиха. Те ме мразят, заговори вождът, и ще отидат при врага, за да ни издадат. Златотърсачите са наблизо. Вървете по следите на предателките. Заповяда той на Бобъра и на Тобиас. Следите им сигурно още се виждат в снега. Те имат преднина от 2 дни и 1 нощ, но е възможно вие да успеете да ги заловите, преди да ни навлекат беда. Двамата бойци тръгнаха веднага. Тихо, предугаждайки грозящата ги опасност, хората от мечата орда поеха след залез слънце на запад в колона един след друг. Хапеда бе получил разрешение да вземе мечето в товарната шейна, която червената кобила влачеше по дире си, закрепена за прътовете на шатрата. Часке наблюдаваше от гърба на своя мустанг дали мечето кротува. Ето ги, на. Виждаш ли ги? Ето ги, рече жената на сина на антилопата на светкавичен облак. Нашите две мечи момчета. Хапеда се извърна назад към Часке. Двамата братя размениха бърз поглед. Мечи момчета? Не звучеше лошо. Това бе ново име за тях, по-добро име, отколкото винаги сресания и разкрачения, и занапред те щяха да го носят заедно като истински братя. Индианско военно изкуство. Керванът бе напуснал в най-гъст мрак временния си бивак в гората. Хората пътуваха мълчаливо през нощта и дори и кучетата носеха товара си, без да лаят. Пътуваха все още на запад. Едва когато възвишенията на черните хълмове останаха от дясната им страна, Тока Ихто и Хаванчита поведоха своите хора в северо-западна посока, навътре в платото, което се простираше между черните хълмове и скалистите планини и все още бе покрито с висок сняг. Нощ след нощ керванът продължаваше на север. Пренасянето на имуществото ставаше все по-трудно, снегът вече не бе така твърд и конете затъваха дълбоко. Колестият жребец проправяше храбро път за цялата колона. Мъжете и жените, пък и децата, които вече достатъчно бяха заякнали, за да издържат на нощните походи, вървяха с плазове под мокасините си. Най-малките деца майките носеха в цедилки на гърбовете си. По-големите, които не можеха да вървят цяла нощ с плазове, бяха пъхнати в кожени чували. По 2 такива чувала, окачени на ремък, висяха от дясно и от ляво на някой коне. Нощем керванът вървеше в безпросветен мрак. Никъде не шумолеше вода, никъде не се виждаше дърво. Вятърът бе навеял снега от хребетите на леките възвишения в доловете и така разликата в височината бе намалена, като една вълна с друга си приличаха сега леките възвишения и долчинките под бялата покривка. Северният вятър свистеше и стенеше над голата земя, скимтеше в ниските шубраци и вдигаше на облаци снега там, където той не се бе вкоравил. Навеяният сняг навлизаше в очите, носовете и ушите на хора и животни. Той се пъхаше заедно с вятъра и под най-дебелите кожени дрехи и щипеше кожата.
Скърцането на копитата и шляпането на плазовете се сливаха и разнасяха от все по-силно ревящия вятър. Бурята режеше като нож. Мечите момчета бяха сложили ръцете си пред лицата, за да могат да дишат. Постепенно въздухът сякаш се разбуштува. Съскаше и виеше. Жените търсеха как да закрият децата от бурята. Светкавичен облак не знаеше вече как да премества краката си един пред друг. Бузите и носът й горяха от мраза, а ръцете я боляха жестоко. Маси сняг отново се завъртяха във вихрушка и се нахвърлиха с сила върху хората и конете. Уино нападна и заедно с нея снегът зарови и светкавичен облак. Момичетата усетиха как някой ги измъкна от снега. Бурята вилнееше така, че никой не можеше да чуе друг глас. Въпреки това сигналната свирка успя да разцепи грохота. Това бе сигнал за спиране и за заравяне в снега. Разгърнаха с мъка големите завивки от бизонова кожа под напора на бурята. Всеки си взе по шепа храна в малки кесии. Завиха момчетата и момичетата под бизоновите чергила така, че те се скриха напълно. Децата се сгушиха едно до друго в мрака. Светкавичен облак усещаше до себе си своята приятелка гущерчето и чуваше шушукането на мечите момчета с малкото мече, което бе покрито заедно с тях. Уинона, Унчида и Монгшонгша се заровиха до децата. Бойците нямаха право да се скрият под чергилата. Те трябваше да останат прави, да залостят здраво дългите си копия в снега и да дежурят, докато трае снежната виелица. След като тя отихнеше, те щяха да разберат по копията къде лежат заринати жените и децата, тъй като навеяните преспи променяха изцяло лицето на местността. На светкавичен облак, гущерчето и мечите момчета им беше меко и топло под прикритото от вятър разкривалище. Те си мислеха за вожда и за бойците, които стояха под напора на ледената буря. Но макар че мислеха за останалите отвън бойци, очите им все пак се затвориха. Бяха толкова изнурени, че заспаха веднага сред пълната тишина, която ги бе обгърнала заедно с снега. Спаха така дълбоко, че не знаеха колко време бе минало, когато ги разбудиха. Мъжете отринаха снега и отметнаха завивките и те отново вдъхнаха студения въздух. Очите им запремигваха на дневната светлина към светло-сивото небе. Около тях се бяха образували нови планини от сняг и бели долове. Кучетата залаяха и започнаха да се разравят от снега. Мъжете и жените се заеха да отринат снега от земята, за да могат мустангите да попасат малко. Но това бе отчаяна и трудна работа. Който имаше силни очи, забелязваше в далечината движещи се точки, беше голяма глутница вълци. Това не предвещаваше нищо добро за идващата нощ. Установен бивак можеше да се защищава срещу вълците, но да се предпази пътуващият керван от зверовете, беше трудна работа. Момчетата и момичетата наблюдаваха как вождът даде разпорежданията си и как най-добрите ловци веднага тръгнаха, за да избият опасната глутница. Жалко, че Тобиас не беше тук. Той бе познат на длъж и на шир като добър ловец на вълци. Ловното име, което бе получил някога на канадската граница, шеф Дюлу, вожда на вълците, отново оживя устата на бойците. Сега те често го наричаха и Шунгтокеча, което означаваше на собствения им език вълк. Децата ядоха малко по време на почивката. И веднага легнаха отново да спят. Трябваше да използват всяка минута, за да подновят силите си, защото сега се водеше борба на живот и смърт. Който не можеше да издържи на дългия преход, трябваше да изостане и да умре. Няколко мустанга умряха от глад. Катарите, които мечата Орда бе наследила от несполучилия контрабандистки керван на Басерико Монито, се оказаха издръжливи и полезни животни. Леденият студ и прекаленото напрежение от пътуването бяха изчерпали до смърт силите и на неколци на стари, съвсем отпаднали вече мъже и жени от мечата Орда. И те постъпиха така, както гласеше от прастари времена обичаят на преселническите ловни племена. Сбогуваха се с близките си и никаква молба не можеше да ги отклони от решението им. Когато керванът потегли отново, те останаха сами сред безкрайната самотна снежна пустиня. И докато звездите надничаха забулени между облаците, песента на умиращите стигна по въздуха до ушите на онези, които трябваше да продължат пътя си с стиснати юмруци и прехапани устни, все напред и напред далеч от родината, към чуждата и далечна земя. И деца започнаха да мрат от студ и от трудностите на пътуването и мнозина си спомняха, без да казват нито дума, речта на вожда на шептините, която така и хто бе предал преди тръгване на синовете и дъщерите на великата мечка.
И все пак мъжете, младежите и жените още не бяха уморени, макар и натъжени нощ след нощ, те местеха крак пред крак и гладуваха, за да пестят запасите си от храна, студуваха сред ветровития мраз и чуваха непрекъснато воя на вълците, които се примъкваха нощем към кервана. Бяха освободили кучетата от товара им, за да могат те да се борят по-свободно с вълците. Окървавен и спохапан, изподран, но винаги победител, Охитика предвождаше малката група свои другари. Колестият жребец бе успял да убие един вълк с копитата си. Бойците кръжаха неуморимо в мрака около придвижващия се керван и разгонваха хищниците. Още като 11 годишно момче така и хто бе получил името убиеца на вълци и сега доказа, че все още го носи справо. Пътят на кервана продължаваше на север през безкрайната прерия. И все пак зимата се измори по-рано от преселниците. Бялата ослепителна покривка на високото плато посивя и започна бързо да се топи. В снега се образуваха дупки, стари дивечови следи се оголемиха и достигнаха огромни размери чрез хлътването на топящите им се краища. Попладне, когато изморените преселници почиваха, загърнати в своите кожени завивки, те и насън чуваха тихото кълколене, с което земята поглъщаше топящия се сняг. Слънцето бе започнало вече да грее, но през ледено студените нощи ледът в реките и потоците и мокрият сняг отново замръзваха. Веднъж след една студена нощ майското слънце вече се бе изкачило на небето и лъчите му топлеха ръцете на децата. Конете бяха освободени от товарите си и пасяха миналогодишната трева на брега на едно малко поточе. Мъжете пробиха с секири леда и водата за бълбука в дупките. В клоните на едно сливово дърво бе кацнал черен кост с жълта човка и пееше утринната си песен. Девойчето светкавичен облак бе сложило ръце на гърба си и слушаше. Какво хубаво утро! Чучулига размаха криле нагоре към небето като пееща стрела. Светкавичен облак беше гладна и преуморена, но въпреки това радостна. Тя седна доверчиво до сестрата на вожда, която заместваше майката на осиротялата по-млада девойка, и пое от нея утринната си закуска. Беше парче еленово месо. Като го раздели на парчета и го изяде, светкавичен облак се огледа изпитателно наоколо. «Къде се намираме сега?» попита тя, докато забождаше ножа си в земята и го пъхна след това почистен в ножницата. Близо до долното течение на барутната река, която се влива в жълтокаменната река, обясни сестрата на вожда. Жълтокаменната река пък се влива в голямата тинеста вода. Далеко ли още до там? Няколко нощни преходи, ако можем да продължим свободно пътя си. Вярно ли е, че голямата тинеста вода била толкова буйна и коварна, че поглъщала всички кораби? През пролетта, когато водите й се покачват, реката е поглъщала много пъти кораби, така ми е разказвал Тока Ихто. Но ние ще минем през нея, нали? Ще се опитаме. И като я преминем, къде ще стигнем тогава и какво има там? Светкавичен облак бе много оживена. Мислите й се носеха в бъдещето, което лежеше пред нея като разливаща се синя далечина, от която можеше да изплуват много красиви и много страшни неща. Когато преминем през Минисоус, отново ще навлезем в широки прери и гори, пресичани от много реки и езера. Ти знаеш много повече, Уинона. Разказвай. Не си ли спомняш вече, светкавичен облак, какво ни разказа Чотанка в деня, когато брат ми бе прият отново от нашето племе, за голямото празненство на трите племенни групи и за танца на слънцето, след който Тока Ихто бе прият за член на племенната група на Сиксикал? Под огърлицата от меч и ногти на Тока Ихто все още личат дълбоките белези от раните му. Спомням си само, че тогава не можах да разбера всичко, защото бях видяла едва 6 лета, пък и бях много възбудена. Но ти, Уинона, сама присъствува на онова празненство заедно с шатрата на Чотанка? Да, присъствувах. Видях хора от племенните групи на Сиксикал ясини бойни. Видях също така вожда горящата вода и младия храбър планински гръм от племето на черните ходила, с когото моят брат игра в същия ден танца на слънцето и който след това стана кръвен брат на Тока Ихто. Планински гръм има сестра, Ситопанаки, чието крака пеят, когато пристъпва. И аз искам да опозная всички тези вождове и бойци и девойки. Възкликна светкавичен облак. Ти трябва да знаеш, малко момиче, Уинона бе станала изведнъж съвсем сериозна, че ние се събрахме с черните ходила в мир само за онова празненство, а иначе те са наши врагове. Те мразят нас, Дакота.
Често вече са минавали нахално през мирни сос далече навътре в нашите ловни райони, за да убиват нашия дивеч. И тъй като сега вече тока ихто не е враг на Дакота, а наш вожд, те ще убият и него, и всички нас, където и да ни намерят. Кръвен брат на вожд на друго племе. Светкавичен облак бе много изплашена. На този въпрос Уинона не отговори. Тя стана. Вниманието й, изглежда, бе привлечено от нещо необичайно. Светкавичен облак погледна въпросително към посоката, на където бе отправен погледът на Уинона. Кръвта замръзна във вените на девойчето. Меден цветец, по-голямата сестра на Светкавичен облак, отново се бе върнала. Нещастието се приближаваше с едри крачки. Как изглеждаше девойката? Косите й не бяха вчесани, бузите й бяха хлътнали и тя гледаше към земята. Срамуваше се. Нека. Светкавичен облак се ядоса, задето сестрата на вожда посрещна любезно сестра й. Уинона дори донесе месо на завърналата се. Без да вдига поглед, меден цветец изяде парчето месо. Междувременно около нея и светкавичен облак жените се бяха събрали в кръг. Отсреща при вожда тока и хто стояха и докладваха бобъра и шевдюло. Откъде идваш такава? Заразпитва светкавичен облак сестра си. О, отдалеч, отвърна меден цветец някак си притихнала, което не и се бе случвало по-рано. Беше страшно и ще стане още по-страшно, продължи да говори тя към жените. Тя ни гонеше денем и нощем през горите, нашата майка пъстрата крава, както кокомя в качинките, и така стигнахме при косматите мъже. Вие не можете да си представите какви косми им растат около устите. Меден цветец посочи с двете си ръце от устата до коленете и жените се ужасиха. Те нямаха нито жени, нито дъщери и ние трябваше да им работим. Говореха на много висок глас думи, които ние не разбирахме, и все се смееха. Тогава вие значи не сте могли да им разкажете нищо, рече облегчено Монг Шонгша, която също се бе присъединила към групата. А, не, разговаряхме помежду си с ръце. Пъстрата крава им разказа страшни неща. Разказа им, че тока и хто жадувал за мъст и че искал да избие всички лачичуни да ги скалпира, и да ги мъчи, и да изгори колибите им, и да им ограби добитъка, и да отвлече жените им в своята шатра, и да избие всичките им деца. Лъжкиня и предателка. Уинона също не можа да прикрие повече възбудата си с външно спокойствие. Значи сега Милаханска ще тръгнат подир нас да ни гонят. Те вече тръгнаха. Идват от всички страни, защото те притежават някакво тайнство, с което могат да говорят надалеко. Отново е като на война. Жените се спогледаха. Като на война. Меден цветец прикри лицето си с ръце. Ние никога няма да можем да преминем водите на Мирни Сос. Вие сте виновни за това, вие. Изкрещя светкавичен облак извън себе си. Но аз никога вече няма да се върна в резервата. Уинона погледна доверчиво към своята повереница и свали ръцете от лицето на плачещата девойка Меден Цветец. А ти защо се върна пак при нас? Попита я тя. Меден Цветец преглътна и избърса сълзите си. Там имаше един космат, рече тя, който искаше да ме направи своя жена. Тогава аз избягах вечерта. Чапа ме намери в гората, бях ужасно гладна. Мислех, че ще ме убие, но той ме взе със себе си и каза, че мога да остана тук. Последното меден цветец произнесе едва чуто. Страхуваше се от враждебността на жените и усещаше изпълнение с презрение поглед на по-малката си сестра. А откъде взехте конете, които яздехте? Наруши Монг Шонгша установилата се тишина. Шеф диологи от неотбелите мъже, които искат да вземат златото от скалите на планината. Той каза, че ние имаме нужда от животните. Съвсем сте им взели силите, веднага се вижда, настоя по-нататък Монг Шонгша. Враговете вече наблизо ли са? Меден цветец кимна. Да, тези, които идват от към Ниобрара и от към резервата на изток от черните хълмове, вече са съвсем наблизо. Навярно на един ден езда от тук, така каза Чапа. Ние блъскахме нашите мустанги с петите си в хълбоците и яздихме много бързо, за да можем да ви предупредим. Враговете имат добри коне и не карат със себе си жени и шатри. Много ли са? 50 души, намеси се бобъра, 30 дълги ножове и 20 души от полицията на агенцията. Светкавичен облак си пое дълбоко въздух и напусна групата на жените и девойките. Погледна нататък към вожда и неговите бойци, които седяха и се съвещаваха, и видя,
че съвещанието им сигурно вече бе привършило, защото мъжете наставаха от местата си и вестителят тръгна да обикаля и светкавичен облак чу какво съобщи той. Жените и децата трябваше веднага да продължат пътя си под закрилата на Тока и той неговите мъже. Само седмина бойци щяха да останат тук заедно с Четан Сапа, за да отнемат конете на преследвачите. Преселническият керван се образува на часа отново и пое пътя си. А през това време Четан Сапа и неколцината му другари, които изпратиха с поглед заминаващия керван, се извърнаха и влязоха в една малка горичка. Търся си добро скривалище, рече Четан Сапа на Делавара. Смятам да се скрия тук и да изчакам преследвачите. Те ще се натъкнат най-напред тук на нашите следи и ще спрат. Тобиас Шевдюлу вече се беше огледал. Четан Сапа отиде да види мястото, което Делаварът смяташе за подходящо. Потокът бе подронил брега под корените на дърветата и храстите дълбоко навътре. При сегашното ниско ниво на водата под надвесения бряг се бе образувало празно място, което до някъде бе пълно стопящ се сняг и бе полуприкрито от надвисналите корени и миналогодишни твърди тръви. Черният сокол се усмихна дяволито. Добре, аз ще остана тук, а вие ще тръгнете на юг. Ще направите един завой и ще проследите от към гърба нашите преследвачи. Надявам се, че те ще останат да лагеруват тук тази вечер. Хао! Четан Сапа се напъха под навеса на брега. Тясното му дълго тяло лесно се мушна вътре. Полепналите с пръст корени висяха пред него като завеса, а Шевдюлу струпа и полузамръзнал сняг пред скривалището. Бавното топене скоро щеше да прикрие всички следи, които можеха да издадат, че снегът е бил натрупан изкуствено. Когато остана доволен от работата си, Делаварът тръгна заедно с стария Гарвън, двамата му сина, Чапа, сина на антилопата и Копиен връх. Четан Сапа остана сам в своето скривалище. Той провери още веднъж дали няма опасност да се намокри пушката, която му бе оставил по-младият Гарвън, и протегна по-удобно краката си. Заслуша се и чу песента на чучулигата и на коса в сливовото дърво. От животните той разбра, че навън няма нищо опасно. Освен това според съобщението на Бобър враговете не можеха да пристигнат, преди да се свечери. Черният сокол прекара дългите часове в лека дрямка. Предпочиташе да стои в някое дърво и да оглежда околността. Но не би могъл отново да прикрие така добре скривалището си, както го бе сторил Шевдюлу, и затова остана затворен в студената и мокра дупка. Слънцето слизаше по небосвода и най-после се стъмни. Четан Сапа сякаш долови далечни удари на копита през земята. Тя трепереше все по-силно и по-силно. Това бе врагът. Той се приближаваше. Дакотският боец вече различаваше тропота на вървящите ходом коне и ударите на лекия галоп. Галопиращите пристигнаха първи в горичката и тропотът замлъкна. Четан Сапа дочу леки стъпки и приглушени гласове. Над грубата ледена покривка на потока падна сянката на някакъв човек. Според нея мъжът бе гологлав и с дълги коси, значи индиански скаут. Нищо не се чуваше, той се придвижваше безшумно. По сянката му обаче пролича, че седна на издадения над водата бряг. Човекът спусна краката си надолу, плъзна се по ледената покривка и се наведе дълбоко надолу. Огледа се под навеса надясно и наляво. Черният сокол стискаше ножа си в ръка. Но търсещият поглед отмина скривалището му. Шевдюлу действително си бе свършил много добре работата. Съгледвачът изчезна отново. Разнесе се провлачен вълчи вой, навярно сигнал за военната част, че пътят е свободен. Когато пристигнаха и дългите ножове, настана голям шум. Разнесе се висока заповед за слизане от конете. По земята затропаха ездачески ботуши. Отведоха конете между дърветата и храстите. После, изглежда, разгърнаха палатките в кръг около малката горичка. Това никак не бе благоприятно за плана на Четан Сапа да открадне конете на врага. Шумовете във временния вражески лагер бавно заглъхнаха. Ала непосредствено над скривалището отново се чуха стъпки и дебнещият Четан Сапа различи два гласа, един гърлен и друг дълбок. Дълбокия глас Четан Сапа познаваше и секта го слушаше с силна омраза. Беше гласът на Шонка, предателя. Мъжът с гърления глас говореше английски съвсем свободно, явно това бе матерният му език. Да млъкнеш, каза той навярно на Шонка. Тук аз заповядвам. Построихме вече лагера и край. Няма никакъв смисъл да се понесем отново през глава на север и да се оставим да ни измами следата. Тока и той е опитен хитрец.
Той е направил рязък завой с хората си и се е разположил на югозапад от нас, уверен съм в това. Впрочем, скоро ще чуем и съобщението на съгледвачите ни. Той няма да разположи лагера си на югозапад и няма да позволи да запалят огньове. Това са други хора, капитан Роуч трябва да ми повярва. Дълбокият глас говореше настойчиво. Ние изпратихме двама съгледвачи, но няма защо да ги чакаме. Те ще ни настигнат. Да продължим пътя си и да не оставяме тока и хто да ни изпревари още повече. Дръж си устата. Достатъчно разисквахме по въпроса. Ти си длъжен да се подчиняваш. Двамата разговарящи мъже отминаха и гласовете им отново се изгубиха. Четан Сапа съжаляваше, защото тъкмо бе научил една новина, която доста го очуди и искаше да научи повече подробности. На югозапад имало запалени огньове. Нима това бе някаква бойна хитрост на неговите другари? Или там действително бяха разположили бивака си непознати хора? Временният вражески лагер, изглежда, постепенно потъна в сън. Не се чуваше вече нищо друго, освен скубането на тревата и гризането на тревите и храстите от конете. По едно време на Четан Сапа се стори, че чува как някой се катери по дърво. Нечие тяло се търкаше ограпава кора. Труден щеше да бъде днешният ден. Когато мина полунощ, Четан Сапа взе решение. Най-опасният миг бе, когато трябваше да се измъкне от скривалището си, и то, без да вижда лагера. Той се извлече предпазливо иззад струпаната от шеф Дюлу снежна преграда. Когато лежеше вече вън под надвисналия бряг, остана за миг неподвижен, ослушвайки се. Нищо не се помръдваше никъде. Четан Сапа върза треви и корени около главата си и се подаде навън. Погледна нагоре и забеляза високо във върха на тополата един съгледвач. Мъжът седеше горе гол, припасен само с набедреник. Дългите му коси висяха свободни на гърба. Четан Сапа позната токано. Суетен лос, помисли си той, не можа ли да си сплетеш и да си завържеш косите? Добре, че младежът не гледаше към потока, а според заповедта, в далечината. Черният сокол притича бързо между дърветата и конете. Нито един кон не се размърда. Той бе успял. Дакотският боец се скри в хръстелака. Забеляза върху клоните на един върбалак цилиндър и униформа с лъскави копчета. Униформата явно щеше да пречи на татокано при катеренето, затова той я бе съблякал. Четан Сапа се примъкна по земята до подножието на тополата. В този миг в нощта прокънтяха изстрели и целият лагер веднага се вдигна на крака. Дакотският боец се чудеше кой ли бе стрелял. Или съгледвачите на Роуч се бяха сблъскали с непознатите обитатели на лагера, който навярно се намираше на югозапад от Тополовата горичка, или бяха срещнали шеф Дюлу и неговите бойци. Ако се бе случило последното, то Делаварът и неговите другари явно бяха направили някаква грешка, защото бе уговорено да не се оставят да ги открият. Пушечните изстрели идваха от не много далечно разстояние. За да разбере какво става в лагера, Четан Сапа нямаше нужда да напряга слух. От възбуда всички говореха високо. Но той разбра от думите им само, че още никой не знаеше какво се бе случило. Изглежда, всички се бяха струпали на южния край на лагера. Висока глъчка посрещна завръщащите се съгледвачи. Гласовете затихнаха и Роуч започна да издава заповеди с дрезгавия си глас. За своя голяма изненада Четан Сапа чу, че всички мъже, с изключение на малцина постови, които трябваше да останат да пазят шатрите, запасите от храна и товарните коне, веднага трябваше да се отправят с пушки в ръка на конете си на югозапад. Там трябвало да смажат с куршумите си лагера на Тока и Хто. Ето че положението се бе изменило. Ездачите щяха да дойдат всеки миг, за да вземат конете си. Да ги освободи преди това и да подкара всички или по-голямата част от тях, бе невъзможно за сам човек. Планът на черния сокол явно се бе провалил. Първите мъже дотичаха вече, за да яхнат конете си. Четан Сапа забеляза също, че постовият слезе от тополата и затърси своя мустанг. В този миг нещо хрумна на слабия дакотски боец. Той облече бързо униформата и нахлупи цилиндъра на главата си. В мрака и сред всеобщото суетене нагоре и надолу никой не му обърна внимание. Когато Татокано се приближи с коня си, Четан Сапа го повали на земята. Напълно изненаденият младеж падна възнак. Четан Сапа се метна върху гърба на Татокановия кон. Подкара го между оставащите в лагера катери, които служеха само за пренасене, и през палатките на драгоните. Частта вече се строяваше на празната поляна. Четан Сапа пристигна последен.
Непосредствено пред него индиански скаути от други племена вече се бяха подредили в дълга редица, ездач подир ездач. Никому нямаше да направи впечатление, когато предполагаемият Татакано се присъединеше към тях. Четан Сапа подреди всичко така, че да се приближи към редицата изотзад, когато ездачите тръгнат. Така вече никой нямаше да му обърне внимание. Препускайки в галоп през нощната прерия, боецът очакваше напрегнато да разбере как ще се развият по-нататък събитията през тази нощ. До сега всичко бе станало съвсем неочаквано. Четан Сапа бе изпаднал в необикновеното положение да тръгне заедно с групата на враговете в бой срещу неизвестен неприятел. Докато се носеше върху мустанга по твърдата земя и последните островчета сняг, без да изпуска из очи яздещия пред него, той разсъждаваше напрегнато. Лагерът, който сега Роуч искаше да нападне, не можеше да бъде истинският лагер на Тока и Хто, това бе ясно на черния сокол. Но ако изобщо имаше хора край загадъчните лагерни огньове, откъде бяха дошли те? Съгледвачите на Тока и Хто не бяха забелязали никого наоколо предишния ден. Роуч, който бе пристигнал един ден по-късно, ги бе забелязал и Шонка бе изпратил двама съгледвачи по дирите им и между тях се бе завързал пушечен бой. Двамата съгледвачи бяха докладвали, че това е лагерът на Тока и Хто, следователно това трябваше да са индианци. Дакота в тази местност вече нямаше. А може би някоя псарока се бяха приближили от своите скривалища в високите скалисти планини, за да половуват в празните ловни райони тук, или пък група асини бойни, или черните ходила бяха предприели някои от своите грабливи набези в граничните райони на Дакота тази година по-рано от друг път. Да, възможно е това да бяха канадски асини бойни, които лагеруваха тук наблизо. Те се числяха към сиуксите и най-много приличаха по прическите и облеклото си на Дакота. Възможно е съгледвачите да ги бяха взели в тъмнината за мъже на мечата Орда. Четан Сапа се носеше в галоп на края на ездаческата редица и разпусна черните си плитки, за да заприлича още повече на генерала с разветите дълги коси. Конят, който той яздеше, се оставяше да го водят лесно, но беше слаб, жалък жребец, без сили и темперамент. Зад едно леко възвишение, което сега единствено отделяше военната част от загадъчния бивак, ездачите спряха и в същото време в началото на редицата бе издадена заповед чрез сигнална свирка. Ездачите се извърнаха в редица хълбок до хълбок и Четан Сапа също накара своя кон да се извие наполовина. Съседът му нема възможност да го погледне по-внимателно, тъй като веднага бе издадена заповед за нападение. Ездачите полетяха буйно, с диви крясъци. Дакотският боец със своя непълноценен кон и съзнателно бавната си езда пристигна на гребена на възвишението измежду последните. Останалите ездачи вече се спускаха надолу по западния склон и стигнаха платото, което сега се откри пред погледа на Четан Сапа. Той се смъкна надолу по склона до толкова, че да не предизвика подозрение. После се поспря и огледа бойното поле пред краката си. Пред очите му се бе разстлала падинка, заобиколена от трите страни от леки възвишения и открита само на запад. По средата блестяха лед и вода. Ниска горичка и сенките на шест кръгли, заострени нагоре индиански типи заобикаляха езерцето. Нощното небе бе осеяно с ярки звезди. Откакто бе залязла луната, бе станало доста тъмно и само навикналите очи на пререните жители можеха да открият подробностите на местността и онова, което ставаше пред тях. Четан Сапа различи на южната страна на езерцето заградени коне. Мустангите вътре в оградата вече бяха застреляни и лежаха в тревата, някои бяха нападали един върху друг. Жени и деца не се виждаха, те сигурно се бяха скрили в шатрите или в редкия хръстелак на брега. Боят, който се развихри на поляната край езерцето, се водеше между малка група индианци и напиращите вече от всички страни войници. Тропотът на конете, свистящи изстрели и кучешки лай се смесиха в силна глъчка. Четан Сапа чу индиански бойни викове, хай-яйеп. Нападнатите бойци не действуваха неразумно. Малката им група се бе скупчила на гъсто и нападаше на юг обградилите я ездачи. Без отдалеч да се разбере как, неколцина от обградените индианци успяха да разкъсат гъстия обръч и излязоха на открито. Побягнаха през прерията на юг. Последите им веднага тръгнаха преследвачи. Най-отпред летеше Шонка върху своя бърз пъстър жребец. Четан Сапа вдигна бързо пушката си до бузата. Едновременно с него един от бегълците се бе обърнал към преследвача си и неговият изстрел полетя заедно с куршума на Четан Сапа към същата цел. Ездачът,
Когато те бяха взели на прицел обаче, избягна куршумите им. Четан Сапа свали пушката си ядосен, защото не можеше да следва врага със своята кранта. Огледа положението около себе си. Неравният бой приключи. Раздаде се гласът на капитана. Той явно искаше да сложи край на престрелката. След неговата заповед настана тишина. Двама драгони подкараха конете си към дакотския ездач с цилиндъра. Нашият генерал. Разсмя се единият, когато се приближи до Четан Сапа и го плесна по рамото. Ела, красавец Уеди. Карай напред, ела край езерцето, подкани той още веднъж черния сокол, когато видя, че боецът се двуми. Ни, ма не чу сигнала. Има сбор. Хайде тръгвай. По пътя ще ми разкажеш какви успехи има. Успя ли тенджерата на главата ти да посрещне всички куршуми? Четан Сапа подглеждаше сърдито под периферията на своя цилиндър към говорещия. Думите на белия мъж са обидни. Рече той сърдито и волю или неволю подкара кафявия си кон, за да стигне до мястото на сбора. Не желая да отговарям на въпросите на белия мъж. Нека той сам ми каже колко пършиви койоти успя да убие. Пършиви койоти. Пършиви койоти. Ама че братя сте вие, червенокожите. Никой не подарява живота на другия. Ще ти кажа колко от твоите въшливи братя и сестри убих. Един мъж, три женски и едно момче. Стигат ли ти? Само че вождът ви избяга. Отвърна черния сокол и придържаше кафявия си кон да върви колкото се може по-бавно. Така е, той успя да избяга с неколцина от своите другари. Хайде де, върви по-бързо стая твоя кранта. Не чули? Току-що някой стреля отново. Това е нашият Шонка, той бърза да подпали кожата на това украсено с орлови пера добиче. Ти не му бери грижата. Четан Сапа също бе на острил напрегнато слух. Да, отвърна той и в гласа му прозвуча раздразнение, чиято причина яздещият до него стегнат драгон не можеше да си обясни. Да, Шонка препуска, за да залови украсеното с пера добиче. Само че така их то не успя да открие. Или дългият нож мисли да ме убеди, че това беше бивакът на Тока и Ихто. Не, господин генерале, най-силният боец не твърди това. В тези шатри имаше черни ходила, които не ни засягат. Но няма вреда от това, че и те между другото получиха една паметна бележка. Докато черния сокол разговаряше с драгона, и последните ездачи дойдоха на сборното място. Само Шонка и неговите съпровождачи, които бяха продължили преследването на вожда на черните ходила, все още не се завръщаха. Тишината на нощта отново се спусна над прерията. Войници обикаляха наоколо и търсеха убити и ранени. Откъм земята се чуваха тихи стенания и охкане, понякога ругатня и много рядко прозвучаваше утешителна дума на другар към другар. Край езерцето вече се бе образувал нов лагер, оттам долитаха разпорежданията на Роуч. Четан Сапа разбра, че капитанът не смята да се върне с хората си за остатъка на нощта край потока и високата топола, а да остане тук, край езерото. Конете пиха и после вдигнаха капещите си муцуни, за да се оставят търпеливо да ги отведат. Наоколо се валяха трупове на убити индианци, на които никой не обръщаше внимание, и Четан Сапа отново видя телата на убитите товарни коне сред голямото, оградено за тях място, близо до шатрите. Да, същата участ трябваше да сполети и бивака на Тока и Ихто. Дакотският боец яздеше бавно край разговорливия драгон и мълчаливия му другар. Нашите съгледвачи са свестни мъже, но този път все пак се заблудиха, поде отново черния сокол с надеждата да научи от разговора повече, отколкото знаеше. Рече драгонът, всеки бърка поведнъж. Пък и вие, червенокожите, си приличате един на друг като овце в стадо, тебе само, благородни генерале, човек може лесно да те познава по цилиндъра ти. Нашите съгледвачи дадоха тържествена клетва, че онзи, с когото са се били на връщане, и който е стрелял по тях, бил то би аз, оная избягала свиня, и че където е той, сигурно наблизо ще да и Тока и Ихто. Но както и да е, ние изгубихме тук само няколко часа, които лесно ще наваксаме. Ще се върнем на север и утре ще пипнем главния герой. Никой няма да остане жив, и куче дори, можеш да ми вярваш. Ние всички сме се заклели, че ще ги унищожим. Фред Кларк не би допуснал тази глупост, която ни се случи сега, опита се Четан Сапа да измъкне още нещо от своя събеседник. Да, нашият Фреди, тук си прав. Той много по-добре ги разбира тези работи от нашия красив Антони Роуч и от всички шонки в безбрежната прерия. Голяма работа е той, но ти много добре знаеш, че той сега има много работа.
Язди далече напред. Сигурно вече е стигнал патрулите на северните фортове, които са подгонили тока и хто назад право в нашите ръце. Истински лов с хайки ни очаква. Говорещият драгон свирна доволно между зъбите си. Червените кучета няма да могат да гъкнат повече. Тока и хто има всичко на всичко 15-20 бойци и не иска нищо друго, освен да избяга в Канада, нареждаше Четан Сапа с най-пренебрежителен тон. Чудя ви се защо вие, дългите ножове, вдигате толкова много шум и крясък около него. Хе, първо, крясъкът, който вие, червените братя, вдигнахте, беше много по-голям, и второ, вие самите нищо не разбирате от тия работи. Той е страшен тип и не иска само да избяга от тук. Той цели кръвно отмъщение, жените ни разказаха това, пък и то си е съвсем ясно и естествено. Но и това не е най-важното. Какво ни е зор нас, че 30 или 60 души ще избягат в Канада и ще вземат пътем нечи и друг скалп? Затова никой няма да говори повече, освен дето ще разказват старите жени. Но когато Крейзи Хорс чуе за това, което става тук, аз съм готов да се обеся на собственото си шалче. Ако той вече не знае някои неща, тогава той ще се опита отново да се вдигне с своите 2000 души, а утре те могат да станат и 10 000, и ето ти въстание. Много по-важно е обаче нещо съвсем друго, което ти, естествено, не можеш да разбереш. Роуч иска да стане майор, а Шонка, полицейски началник, та за това трябва да се пораздуе малко случаят, докато набъбне достатъчно и се разчуе до толкова, че и вестниците да пишат за него. Затова обикаляме ние прерията и се бием с тези врели и кипели в боевете опитни мъжаги. Тока и хто е един кръвожаден звяр, който трябва да бъде убит, където и да го намерим. Пък и той води със себе си в своята глутница още няколко звяра, например, оня Четан Сапа звирнатия нос. Той участвуваше в боя край Литл Бигхорн срещу Къстър и трябва да си плати за това. Край Йеллоустоун Ривър ние хванахме Крейзи Хорс, край Йеллоустоун Ривър ще удари часът и на тока и хто. И сега ли ще употребите артилерия? Не можем да използваме артилерията срещу шепа бълхи, които ще ни избягат, преди още оръдието да заеме позиция. Ще трябва да видим да ги изловим и да ги смажем по прост начин, пък ние от своя страна трябва да се постараем не само големците да се възползват от този случай, ами и нашето брата да се пооблажи малко. Точно така. Драгунът, който бе спрял коня си, разгорещен от разговора, сега отново го подкара към лагера. Четан Сапа искаше да го остави да върви сам, но дърдоркото не го изпускаше из очи. Той просто цапна коня на дакотски ябоец по хълбука, така че животното тръгна и черния сокол не смееше да се съпротивява. Освен това може би беше полезно да върви с него и да види как са настанени конете. Четан Сапа бе забелязал вече, че военната част бе решила да използва мястото, което черните ходила бяха оградили за своите коне. Черния сокол се очуди, че сиксикаоси бяха дали труда да издигнат здрава ограда. От това можеше да се съди, че те много добре са знаели, че навлизат в чужди ловни райони и са се опасявали да не им откраднат конете. Ограденото място, което можеше да побере 20 мустанги, беше много просторно, та всъщност там можеха да приберат много повече коне. Голяма част от ездачите вече бяха отвели конете си там. Оградата се отваряше на юг, така че Четан Сапа и двамата съпровождащи го драгони яздеха направо към отвора, последни след всички останали. На няколко метра преди оградата стоеше Антони Роуч с камшик в ръка. Капитанът извърна глава към тримата ездачи, които тъкмо скочиха на земята, за да въведат конете си в заграденото място. Хей ти! Четан Сапа и двамата драгони наостриха слух. Ей ти, точно така, тебе викам, красавец с цилиндъра. Раздвижи се де. Дакотският боец изпълни заповедта. Докато водеше коня си към командира, той огледа с кришум околността, преценявайки всички възможности за бягство. Роуч го очакваше разкрачен и го изгледа отгоре додолу. Когато погледът на началството се спря на крачолите, които бяха твърде къси за Четан Сапа, той изведнъж се почувствува като рак в тенджера с вода, която започва да завира. Ами ти бе, на контен фазан. Ти къде беше, докато ние се биехме? Говори де. Черния сокол се загърна в пълно мълчание. Свали веднага глупавия си цилиндър и ме погледни. Преди още Четан Сапа да изпълни заповедта, Роуч вече бе посегнал и смъкнал украшението от главата на предполагаемия генерал. Дакотският боец наведе глава към гърдите си, за да скрие още по-добре лицето си, макар че в мрака трудно можеха да го познаят.
Охо! Вижте го, стои като живо олицетворение на гузната си съвест. Жалък страхливец. Да не би да си мислиш, че аз не виждам всичко. Ти ще има да ме познаеш по-добре, момченце. Язди подир нас като клоун в цирка и като благоволи да вдигне пушката си и да стреля, се цели с най-голяма точност в своя началник Шонка. Заплес с заплес. А, чули какво ти казах? Хао, разбрах думите на великия бял мъж. Четан Сапа говореше тихо, за да не издаде непознатия си зарълч глас. Спести си приказките. Аз сам зная какъв съм и знам също така, че ти си глупав и мързелив, и страхливец. Само не си въобразявай, че можеш дълго да я караш така при мене. След като не иска да се биеш, сега ще останеш да дежуриш, ясно ли е? А следващия път ще има бой. Ти поемаш дежурството при конете, очи и уши имаш, и то не лоши, а мозък за тая работа не ти трябва, така че върви. Откарай жалката си кранта при другите коне и заставай на пост. Ще дежуриш през цялата нощ. Двама твои червени братя ще дойдат да ти правят компания. Хао, отивам на пост. Но нека великият бял мъж благоволи да ми върне преди това цилиндъра. По дяволите, дръж си устата, фуклиота кръв. Ти май и понятие си нямаш от уважението, което ми дължиш, а? Смърдящо котре. На, а сега се махай заедно с цилиндъра си. Четан Сапа се опита да си оправи отново цилиндъра, който бе изгубил формата си от един пробил го куршум от грубото отношение на капитана. За пръв път през живота си държеше такава вещ в ръка. Когато успя да поправи дългата тръба, той я нахлузи внимателно на главата и я надвеси над челото си, после закрачи важно-важно. Жребецът му го следваше, хванат за юздата, с издадена напред глава. Дакотският боец пусна животното по средата на ограденото място и отново запъна коловете, които препречваха входа. Роуч пристъпи още веднъж към оградата отвън. Внимавай и не заспивай. Предупреди той предполагаемият Атакано. По петите на врага сме и трябва да бъдем предпазливи. Четан Сапа беше на същото мнение. Командирът се отдалечи и дакотският боец остана за известно време сам. Започна дежурството си, като обиколи наляво и надясно конете и огледа всеки по-отделно, доколкото това бе възможно в мрака. За негова изненада и радост, белият жребец на капитана също беше сред другите коне. Когато Четан Сапа приключи с подготовката си и конете вече пасяха, а други спяха, дойдоха и двамата дакота, които трябваше да дежурят заедно с него край конете. Черния сокол се бе настанил така, че когато те се приближиха, стоеше близо до отворената на ново врата на заграденото място. Мушна се между конете, така че, влизайки, двамата мъже можаха да видят само цилиндъра му. Единият подвикна кратко на предполагаемият Атакано той да остане на входа, а те двамата да поемат дежурството на другите краища на заграденото място. Така и сториха и Четан Сапа остана сам край изхода. Той разсъждаваше. Да знаеше само къде се е сврял шеф Дюлу с своите хора. Беше сигурен, че някой от тях непременно се навърта тук някъде край конското стадо. Трябваше да се опита да влезе във връзка с тях. Повтори мислено уговорените сигнали. За мястото, където стоеше сега, най-подходящ беше кучешкият лай. Той не би направил впечатление. Глутницата кучета на черните ходила още не се бе успокоила напълно. Четан Сапа се скри между предните коне и излая като заблудило се куче. После седна до оградата и зачака. Не мина много време и излая койот. Кучетата на черните ходила отговориха сърдито, но скоро се успокоиха, тъй като койотът не се обади повече. Освен това Четан Сапа си помисли, че те не биха могли да надушат миризмата на койот, тъй като излая лият миришеше на човек, така се надяваше Четан Сапа. Той прескочи оградата с къс страничен скок. После тръгна бавно по посока на койотския лай, който бе чул. Държеше се като човек, който е забелязал нещо подозрително и отива да провери. Това му държане двамата други дежурни можеха само да одобрят, в случай, че го наблюдаваха. Когато черния сокол се отдалечи до толкова, че едно леко възвишение на почвата го прикри от всякакво наблюдение, той се спря. Наведе се и вдигна ръце нагоре. Беше измъкнал огнивото си и изби от него искри, които осветиха мършавото му лице под периферията на цилиндъра. Сега някой приближаващ се пълзешком можеше със сигурност да се увери кой стои пред него. Четан Сапа остави искрите да се разхвърчат и прибра отново огнивото си. Изчака да види няма ли да се раздвижи нещо. И наистина, някакъв мъж припълзя и се спря легнал на 2 метра пред него. Братко,
промълви черния сокол между едва отворените си устни. Шунг Токеча. Стигна до него отговорът също така тихо и другият допълзя до краката на черния сокол. Шунг Токеча и четирима бойци. Делаварът бе навикнал вече сам да се нарича на езика на Дакота. Дежурен съм до вратата на заграденото за конете място, отвърна шепнешком Четан Сапа. Влезте при мене. Хау. Разговорът бе приключен. Четан Сапа продължи напред и после зави. Тръгна бавно обратно към конете и зае отново старото си място край входа. Скоро видимите само за него човешки змии се промъкнаха по земята. Те тикаха пушките пред себе си. Напъхаха се под оградата между конете. Тъй като предварително се бяха натъркали с особена дъхава билка, животните не се обезпокоиха. Черния сокол даде последни нареждания на другарите си. Ще убием двамата постови. Шунг Токеча назад. После заминаваме с всички мустанги. От североизточна посока се чу ясен конски тропот. Четан Сапа впери търсещ поглед към прерията. Шонка се завръщаше с своите мъже от преследването на черните ходила. Преоблеченият Дакота край оградата гледаше приближаващите се. Трима ездачи водеха със себе си три коня, за гърбовете на които бяха завързани и спаднали в безсъзнание или убити индианци. Четан Сапа издърпа на време прътовете, за да освободи входа на ограденото място, без пристигащите да го видят по-отблизо, докато върши работата си. После той зачака, защитен отново от погледа им от телата на конете. Ездачите скочиха на земята. Шонка и двамата му съпровождачи смъкнаха тримата мъртви дакотски полицай, които бяха завързани за конете, и подкараха животните навътре в ограденото място. Мъжът с цилиндъра на главата запъна отново прътовете, когато враговете му вече крачеха към шатрите. Те носеха убитите със себе си. Щом новодошлите изчезнаха в шатрите, Четан Сапа изтегли отново прътовете. Сега беше моментът да уредят работата с конете. На източния хоризонт вече се провидя първият зеленикав светлик, който освети нощното небе, и звездите леко побледняха. Четан Сапа веднага видя, че другите двама постови бяха изчезнали. Той мина между конете край скритите си другари, които му показаха плячкосаните оръжия. Къде е бобъра? Попита кратко той. Край тополата. Прибира останалата плячка. Роуч е оставил там още катъри, месо и муниции в своите палатки. Добре. Вие сте готови, ще ви свирна. Ще изкараме конете навън и ще ги подгоните край тополата по следите на тока и ихто през жълтокаменната река. Щом даде нарежданията си, Четан Сапа изтича обратно, между конете в най-задния край на ограденото място, делаварът го очакваше там. Четан Сапа му обясни още веднъж, шепнейки намеренията си. После яхна белия жребец. В същия миг шеф Дюлу вече седна върху един пъстър кон, който си бе избрал. Прозвуча ясно изсвирване с уста, Четан Сапа даде сигнала и един много глас страшен рев му отговори. Кожените камшици изплющяха върху гърбовете на сплашените коне. Първите вече побягнаха към изхода. Белият жребец се вдигна на задните си крака и размаха предните и черния сокол, който държеше в едната си ръка пистолета, а в другата камшика, стисна тялото на животното с жилестите си бедра. Продължаваше да крещи без спир. Табунът пред него напираше изплашен към изхода на ограденото място. Прътовете изтрещяха и стреснатите животни се понесоха в тъмната степ. Белият жребец се бе обърнал назад, тъй като не можеше да си пробие път напред през напиращите свои събратя, и се прехвърли с един чудесен лек скок през оградата. Няколко смели коне последваха примера му и полетяха след него в буен галоп през прерията. През същото време по-голямата част от табуна вече бе излязла на юг от оградата и също се носеше напред, насочвана от крещящите и размахващи къмшиците си бойци. Всичко стана за секунди. Ездачите чуха зад гърба си яростния лай на кучешката глутница и крясъците край шатрите. Изтрещяха изстрели и край летящите напред ездачи изсвириха куршуми. Никой обаче не можеше вече да заплаши истински препускащите напред мъже. Всички коне бяха избягали. Няколкото, които не можеха да поддържат устрема на останалите коне и които навярно господарите им бяха успели да заловят, бяха само ранени животни, които не можеха да свършат никаква работа. Безпомощни, треперещи от яд, враговете бяха принудени да останат в лагера си. Кавалерийската част се бе превърнала принудително в пехотинска.